32. Такава къща не бях виждал. Голяма сива кутия на три етажа, с мансарден покрив, много стръмен и начупен от 20-30 двойни капандури с безброй орнаменти като на сватбена торта. Входът беше украсен с двойни каменни колони, но върхът на всичко беше външната вита стълба с каменен парапет, увенчана с наблюдателница, от която сигурно се виждаше цялото езеро. Дворът беше павиран с камъни. Онова, което може би липсваше на къщата, бе половин километрова алея за коли с шпалир от тополи, парк с елени, цветна градина, обширна ливада на тераси, няколко стотин рози пред прозореца на библиотеката и безкраен зелен изглед от всеки прозорец, завършващ с гора, тишина и спокойна празнота. Това, което имаше, бе едно оградено с каменна стена и мения от около 6-7 декара, което е много за нашия пренаселен край. От двете страни на алеята се зеленееха кипариси, подкастрени в кръгла форма. Наоколо имаше безброй декоративни дървета и храсти, които хич не ми приличаха на калифорнийски. Явна вносна стока. Архитектът очевидно се бе опитал да вмъкне в нашите скалисти планини парче от Атлантическото крайбрежие. Много се бе старал, но без особен успех. Възрастният негър шофьор Еймъс спря плавно кадилака през колонадата на входа, изскочи, заобиколи и отвори вратата на мисис Лоринг. Изпреварих го и му помогнах да държи вратата. Откак бяхме потеглили, тя почти не бе отворила уста. Имаше изморен и притеснен вид. Може би я подтискаше това идиотско произведение на архитектурата. При вида му и най-големият веселяк би посърнал. Кой го е сътворил това? И на кого е имал зъб? Тя най-сетне се усмихна. За пръв път ли го виждате? Никога не съм прониквал толкова навътре в Айдълвали. Тя ме поведе към отсрещната страна на алеята и посочи нагоре. Човекът, който го построил, скочил от онази наблюдателница и се строполил на мястото, където стоите в момента. Бил е френски граф на име Латурел и за разлика от повечето френски графове бил много богат. Оженил се за Рамона Десборо, а тя също не е била гола и боса. По времето на немите филми е печелила по 30 000 на седмица. Латурел построил къщата за тяхното семейно гнездо. Това е миниатюрно копие на замъка Блоа. Сигурно го знаете. Като петте си пръста. Сега си спомням. Беше голяма сензация на времето. Тя го остави и той се самоуби. Имаше и някакво много странно завещание, нали? Тя кимна. Оставил на жена си няколко милиона, колкото за трамвайни билети, а останалите поставил под попечителство. Имотът трябвало да запази вида си, нищо да не се променя, всяка вечер тържествено да се нарежда голямата маса в столовата и никой да не се допуска в имението освен слугите и адвокатите. Завещанието било оспорвано, естествено. В крайна сметка порязали земите и когато се омъжих за доктор Лоринг, татко ми подари имението за сватбата. Трябва да е дал цяло състояние, за да го направи обитаемо. Мразя го. Винаги съм го мразила. Че кой ви задължава да живеете тук? Тя сви уморено рамене. Трябва, поне част от времето. Редно е едната дъщеря да му покаже някакви признаци на улегналост. Пък и на доктор Лоринг му харесва. Това не ме очудва. Човек, способен да направи онази сцена в Уейдови, сигурно носи черна вратовръзка дори когато е по пижама. Тя повдигна вежди. О, благодаря ви за интереса, който проявихте, мистер Марлоу. Но смятам, че достатъчно вече се каза по въпроса. Хайде да влизаме. Баща ми мрази да го карат да чака. Отново прекосихме алеята, изкачихме се по каменните стъпала и едното крило на голямата двойна врата безшумно се отвори. Някакъв скъпо платен и високомерен тип се отдръпна настрани, за да ни направи място да минем. Входното антре беше по-просторно от целия ми апартамент. Подът бе мозаечен, а прозорците в дъното бяха рисувани. Ако през тях проникваше светлина, може би щях да видя какво друго имаше в антрето. Минахме през още една двойна врата, цялата в дърворезба, и влязохме в мрачна стая, дълга не по-малко от 20 метра. Вътре мълчаливо чакаше някакъв мъж, който ни изгледа студено. Закъснях ли, татко? Попита припряно мисис Лоринг. Това е мистър Филип Марлоу. Мистър Харлан Потър. Мъжът само ме погледна и мръдна ченето си надолу с около 1 сантиметър. Позвани да донесат чай, нареди той. Седнете, мистър Марлоу. Седнах и го загледах. И той ме загледа, както ентомолог разглежда бръмбър. Никой нищо не каза. До внасянето на чая цареше пълна тишина. Поставиха го на китайската масичка върху огромен сребърен поднос.
Линда седна и започна да го налива в чашите. Две чаши, обади се Харлан Потър. Ти, Линда, ще пиеш твоя чай в друга стая. Да, татко. Как предпочитате чая си, мистър Марлоу? Няма значение. Гласът ми сякаш отекна в далечната стена и ми прозвуча малък и самотен. Тя подаде по една чаша първо на стария, после на мен. След което безмълвно стана и излезе от стаята. Гледах подирай. Сръбнах си от чая и извадих една цигара. Ще ви помоля да не пушите. Страдам от астма. Върнах цигарата обратно в пакета. Загледах го изучаващо. Не знам как трябва да изглежда един притежател на 100 милиона, но той нямаше вид на човек, който се радва на живота. Беше огромен, не по-нисък от 1,92 и със съответното телосложение. Сивият му костюм беше без подплънки. Раменете му не се нуждаеха от подобно нещо. Освен това носеше бяла риза и тъмна връзка, а от малкото му джобче не се показваше носна кърпичка. Вместо нея се подаваше калъвка за очила, черна като обувките му. Косата му също беше черна, без нито един бял косъм, сресана на една страна. Заподозрях го, че под нея черепът му бе гол. Веждите му бяха гъсти и черни. Гласът му сякаш идваше отдалече. Пиеше чая, сякаш го беше гнус. Ще спестим време, мистър Марлоу, ако направо ви изложа становището си. Имам подозрението, че се бъркате в моите работи. Ако това се окаже така, възнамерявам да му сложа край. Не съм достатъчно в течение на работите ви, за да се бъркам в тях, мистър Потър. Не съм съгласен с вас. Той отпи още от чая и бутна чашата на страна. Облегна се в футьойла и ме разглоби на съставните ми части с проницателните си сиви очи. Аз, естествено, знам всичко за вас. И как си печелите препитанието, ако изобщо го печелите, и как сте се забъркали с Тери Ленъкс. Докладвано ми беше, че сте му помогнали да се измъкне от страната, че храните съмнение относно вината му и че междувременно сте влезли във връзка с един човек, когато покойната ми дъщеря е познавала. С каква цел, не можаха да ми обяснят. Това вие ще ми обясните. Ако въпросният човек има име, кажете ми го. Той се подсмихна, но не както ако ме бе харесал. Уейт. Роджер Уейт. Писател, доколкото разбрах, на доста непристойни романи, които никога не бих прочел. Научих също, че бил опасен алкохолик. Може би именно това ви е подсказало невероятната идея. Може би ще ми позволите да имам някои идеи, мистър Потър? Те, естествено, не са нищо особено, но аз друго си нямам. Първо, не вярвам, че Тери е убил жена си, поради начина, по който е било извършено убийството, и защото не мисля, че беше такъв човек. Второ, не съм се свързвал с Уейт. Помолиха ме да живея известно време в къщата му и да се грижа да не пие до завършването на книгата. Трето, ако той е опасен алкохолик, то с нищо не го е показал в мое присъствие. Четвърто, първият ми контакт с него бе осъществен по искане на нью-йоркския му издател и тогава нямах представа, че изобщо е познавал дъщеря ви. Пето, отказах да се заема с тази работа, но мисис Уейт ме помоли да открия съпруга й, който беше някъде на лечение. Намерих го и го върнах у дома му. Много сте педантичен, сухо забеляза той. И още не съм свършил. Шесто, вие или някой друг по ваше нареждане изпрати един адвокат на име Сюл Лендикът да ме измъкне от затвора. Той не ми каза кой го изпраща, но нямаше кой друг да бъде. Когато излязох от затвора, един гангстер на име Менди Менендес дойде да ме сплаши и ме предупреди да не си пъхам носа в тази работа, разказа ми някаква неправдоподобна история за това, как Тери му спасил живота, на него и на един собственик на казино в Лас-Вегас на име Ранди Стар. Историята може и да е вярна. Менендес се направи на много обиден, задето Тери не се обърнал към него за помощ при бягството си в Мексико, а помолил едно нищожество като мен. Той, Менендес, можел да свърши тази работа само като си помръднел малкия пръст, при това много по-добре. Надявам се, подхвърли Харлан Потър с хладна усмивка, не сте останали с впечатлението, че мистър Менендес и мистър Стар са мои познати. Откъде да знам, мистър Потър? Човек не може да спечели пари като вашите по някои от известните ми начини. След това бях предупреден от вашата дъщеря, мисис Лоринг, да не газя тревата на съдилищата. Срещнахме се случайно в един бар и се заприказвахме, защото и двамата пиехме гимлети, любимия коктейл на Тери, който е нещо необичайно за този край. Не знаех коя е, докато тя самата не ми каза.
Споделих с нея някои свои мисли по повод на историята с Тери и тя ми намекна, че ме очаква кратка и злополучна кариера, ако имам неблагоразумието да ви ядосам. Вие ядосан ли сте, мистер Потър? Когато се ядосам, студено ми отвърна той, няма да има нужда да ме питате. Защото няма да има съмнение по въпроса. Така си и помислих. Аз общо взето, отдавна очаквам появата на наемните убийци, но те още не са дали признак на живот. Полицаите също не са ме безпокоили напоследък. А можеха. Можеха да ми дадат да се разбера. Изглежда, че единственото, което искахте, мистер Потър, бе да не се вдига шум. За това какво именно съм сторил, че сте се разтревожили толкова? Той се ухили. Малко кисело, но все пак се ухили. Сплете дългите си жълти пръсти, кръстоса крак върху крак и се облегна удобно назад. Доста интересен разказ, мистер Марлоу. А сега вие ще ме изслушате. Познахте, като казахте, че единственото, което искам, е да няма шум. Напълно възможно е връзката ви с Уейдови да е най-случайна. Нека си остане такава. Аз съм глава на семейство във времена, когато това вече почти нищо не значи. Голямата ми дъщеря се омъжи за един надут пояк от Бостън, другата сключи няколко идиотски брака, последния от тях с един приятен бедняк, който й позволяваше да живее безцелно и безпътно, докато внезапно и без никаква смислена причина него го прихванаха и я уби. Вие не вярвате в това поради зверския начин, по който го е извършил. Грешите. Първо я застрелил с автоматичен маузер, същия пистолет, който взел с себе си в Мексико. И след като я застрелва, прави всичко останало, за да замаскира раната от куршума. Признавам, че е направо зверство, но не забравяйте, че се е бил на фронта, бил е тежко ранен, много е страдал и се е нагледал на чужди страдания. Може да не е искал да я убие. Може да са се сбили, защото пистолетът принадлежеше на дъщеря ми. Беше малък, но много мощен. Куршумът е минал през главата и се е забил в стената зад пердето. Не го откриха веднага, затова този факт не е известен. А сега нека обсъдим положението. Той млъкна и ме погледна. Толкова ли ви се пуши? Извинете, мистер Потър. Съвсем механично съм я извадил. По силата на навика. За втори път прибрах цигарата обратно в пакета. Значи Тери току-що е убил жена си. От ограничената полицейска гледна точка за това има достатъчно основания. Но в съда би имал и чудесна защита, пистолетът е бил в ръцете и той се опитал да й го отнеме, не успял и тя сама се застрелила. Един добър адвокат би могъл да използва това чудесно. Сигурно щяха да го оправдаят. Ако ми се беше обадил тогава, щях да му помогна. Но след като превърна убийството в такава зверщина, за да прикрие следите от куршума, той си отряза този път. Затова се е наложило да бяга, но също го прави много неумело. Така е, мистер Потър, но първо ви се е обадил в Пасадина. Знам го от него. Големият мъж кимна. Казах му да изчезва и че ще видя какво мога да направя въпреки всичко. Не исках да ми казва къде отива. Налагаше се. Аз не мога да укривам престъпник. Звучи добре, мистер Потър. Правилно ли долавям саркастичната нотка? Впрочем, какво значение има? След като научих подробностите, нищо не можех да направя. Не можех да допусна дело по подобно убийство. Искрено казано, зарадвах се, като разбрах, че се е застрелил в Мексико и оставил пълни признания. Разбирам ви, мистер Потър. Той помръдна сърдито вежди. Внимавайте, млади човече. Не обичам иронията. Разбирате ли сега защо не мога да допусна каквото и да било по-нататъчно разследване от когото и да било? И защо използвах всичкото си влияние проведеното разследване да бъде възможно най-кратко и възможно най-безшумно? Разбира се, ако сте убеден, че той е убиецът. Естествено, че е той. Доколко предумишлено, това е вече друг въпрос. Но аз не обичам да бъда на показ пред обществото и нямам намерение да бъда. Винаги съм правил всичко възможно да избягна какъвто и да било шум около името си. Аз имам силно влияние, но не злоупотребявам с него. Главният прокурор на окръга Лос-Анджелис е амбициозен мъж, достатъчно разумен да не рискува кариерата си заради моментната слава. Виждам една лоша искрица в очите ви, Марлоу. Изгасете я. Ние се наслаждаваме на така наречената демокрация, управление на по-голямата част от народа. Прекрасен идеал, ако можеше да се осъществи. Хората избират, но кандидатурите се издигат от партийните машини, а за да се задействуват те, са нужни много пари.
Някой трябва да им ги даде и този някой, независимо дали е индивид, финансова групировка, профсъюз или нещо друго, очаква в отплата някакво внимание. Това, което аз и хората като мен очакват, е да ни оставят да си живеем живота в прилично уединение. Аз съм собственик на вестници, но не ги обичам. За мен те са една постоянна заплаха за личното ни уединение, колкото ни е останало. Неспирният им вой за свобода на печата означава, с няколко достойни изключения, свобода да ни пробутват скандали, престъпления, секс, сензации, омраза, намеци, политическа и финансова пропаганда. Вестникът е бизнес, който печели чрез приходи от рекламите. Той зависи от тиража, а вие знаете тиражът от какво зависи. Станах и заобиколих стола си. Той ме наблюдаваше с хладно внимание. Пак седнах. Имах нужда от малко късмет. Божичко, имах нужда от страшно много късмет. Добре, мистер Потър, какво следва от всичко това? Но той не ме чу. Мръщеше се на собствените си мисли. Има нещо много особено в парите, продължи Харлан Потър. Когато са в големи количества, те живеят свой собствен живот, дори имат собствена съвест. Човекът винаги е бил продажно животно. Нарастването на населението, огромните разходи по време на войните, непрекъснатият натиск, упражняван чрез данъците, всичко това го прави още по-продажен. Средният гражданин е уморен и уплашен, а уплашеният уморен човек не може да си позволи да има идеали. Той трябва да осигурява храна на семейството си. В наши дни наблюдаваме шокиращо спадане на обществения и личния морал. Не можете да искате качество от хора, чийто живот е подчинен на липсата на качество. Не може да има качество в масовото производство. Не се и стремим към него, защото качествените стоки са прекалено дълготрайни. Затова го заместваме с модата, която е търговска хитрост, целяща изкуствено остаряване. Масовото производство не би могло да пласира стоките си идната година, ако тази годишната продукция не стане старомодна. Ние имаме най-белите кухни и най-блестящите бани в целия свят. Но в прекрасната си бяла кухня американската домакиня не може да сготви свястно ядене, а прекрасната блестяща баня е по-скоро склад за дезодоранти, разхлабителни, приспивателни и всякакви измишльотини на козметичната индустрия, този мошеннически бизнес, който злоупотребява с доверието на хората. Ние произвеждаме най-красивите опаковки в света, мистер Марлоу. Но стоката вътре е главно буклук. Той извади една голяма бяла кърпа и си избърса челото. Аз седях с отворена уста и се чудех за какво живее този човек, та той мразеше всичко. Тук е прекалено топло за мен, оплака се той. Свикнал съм на по-прохладен климат. Май почнах да говоря като уводна статия, която е забравила какво всъщност е искала да каже. Много добре разбрах какво искате да кажете, мистер Потър. Не ви харесва на къде върви светът и затова използвате всичката си власт, за да си оградите едно частно кътче и да живеете в него по възможност, както си спомняте, че се е живеело преди около 50 години, преди ерата на масовото производство. Имате 100 милиона долара и единственото, което сте си купили с тях, е хронически лошо настроение. Той хвана носната си кърпичка за двата противоположни края, опъна я, после я смачка на топка и я прибра в джоба си. Е, и? Попита кратко. Ами това е, друго няма. Всъщност, вас не ви интересува кой е убил дъщеря ви. Вие отдавна сте я били отписали като разхайтена. На вас не ви пука дори, ако Тери Ленъкс не я е убил и убиецът се разхожда на свобода. Не искате да бъде хванат, защото това ще раздуха на ново скандала, ще трябва да има дело и неговият адвокат ще вдигне уединението ви във въздуха. Освен, разбира се, ако и той не се окаже достатъчно услужлив да се самоубие, преди изобщо да има дело. За предпочитане в Тайти или Гватемала, или най-добре насред Сахара. Където и да е, стига на окръжния съд да не му се дават пари да праща човек, който да провери какво всъщност е станало. Внезапно той се усмихна, широка ръбеста усмивка, изпълнена с доста голяма доза дружелюбие. Какво искате от мен, мистер Марлоу? Ако имате предвид пари, нищо. Не съм искал да идвам тук, мен ме докараха. Казах ви истината за това, как се запознах с Роджер Уейт. Той действително е познавал дъщеря ви и е имал една-две необуздани прояви, макар че аз лично не съм бил свидетел на нищо такова. Снощи направи опит да се застреля. Мъчи го комплекс за голяма вина. Ако случайно търсех кого да заподозра, бих се спрял на него. Знам, че е един от многото, но все пак единственият,
когото познавам. Харлан Потър се надигна и прав се оказа наистина огромен. И суров. Приближи се и застана до мен. Едно телефонно обаждане, мистър Марлоу, и ще загубите разрешителното си. Не ми се пречкайте. Няма да допусна такова нещо. Две телефонни обаждания и ще целуна канавката без задната част на главата си. Той се изсмя грубо. Аз не работя по този начин. Но предполагам, че във вашия бранш всички така разсъждавате. Отделих ви прекалено много време. Ще звънна на економа да ви изпрати. Не е необходимо, отвърнах и също станах. Предупреждението ви е ясно. Благодаря ви за времето, което ми отделихте. Той протегна ръка. Благодаря ви, че дойдохте. Мисля, че сте честен човек. Но не ставайте герой, млади човече. Нищо няма да спечелите. Той стисна ръката ми като сгаечен ключ. Този път ми се усмихна благодушно. Нали беше мистър голяма клечка, винаги отгоре, цар на всяко положение. В близките дни може да ми се отдаде възможност да ви подхвърля малко работа. И не мислете, че купувам политици или служители на закона. Не ми е нужно. Довиждане, мистър Марлоу. И пак ви благодаря, че дойдохте. Изпрати ме с поглед от стаята. Тък му хванах дръжката на входната врата и от някаква сянка в дъното се материализира Линда Лоринг. Е, тихо попита тя, как мина срещата с татко. Чудесно. Разясни ми какво представлява цивилизацията. В смисъл, как му изглежда на него. Смята да я остави на мира още известно време. Но тя трябва много да внимава да не пречи на личния му живот, в противен случай ще се обади на дядо Господ и ще анулира поръчката. Не, вие сте безнадежден, въздъхна тя. Аз да съм безнадежден? Скъпа моя, погледнете баща си. В сравнение с него съм направо си неоко бебе с нова дрънкалка. Излязох, а Аймаз вече ме чакаше с кадилака. Закараме обратно в Холивуд. Предложих му $1, но той ми отказа. Тогава предложих да му купя стихосбирката на Т.С. Елиот. Каза, че я имал. 33. Мина една седмица, от Уейдовинито дума. Времето беше горещо и лепкаво, а смогът, който стигна чак до Беверли Хилс, щипеше очите. От върха на Малхоланд Драйв се виждаше как се стеле над целия град като ниска мъгла. Човек, без да иска, го вкусваше, вдишваше миризмата му, а той дразнеше очите. Всички мърмореха и се оплакваха. В Пасадина, където се бяха наврели надутите милионери, след като тълпата от Кинаджи и Москверни Беверли Хилс, направо виеха от яд. Смогът беше виновен за всичко. Ако канарчето не искаше да пее, ако разносвачът на мляко закъснееше, ако кучето хванеше бълхи, ако някой стар глупак с колосена яка получеше сърдечен пристъп на път за църквата, за всичко се обвиняваше смогът. Там, където живеех, рано сутрин обикновено беше ясно, както и през нощта. Понякога, неизвестно защо, се случваше и цял ден да няма смог. Беше именно такъв ден, един четвъртък, когато се обади Роджер Уейт. Как си? Уейт на телефона. Звучеше бодро. Добре съм, а ти? Боя се, че съм тресв. Трудих се да си изкарам хляба. Трябва да поговорим. Дължа ти пари. Нищо не ми дължиш. Какво ще кажеш да обядваме заедно? Можеш ли да дойдеш към 1 часа? Предполагам. Как е Канди? Канди ли? Той се озадачи. Явно нищо не помнеше от онази нощ. А, да, нали ти помогна тогава да ме качиш до стаята? Да, голям помощник, в някои отношения. А мисис Уейт? И тя е добре. Днес е в града на пазар. Разговорът приключи и аз се залюлях във въртящия се стол. Трябваше да го попитам как му върви книгата. Сигурно е редно човек да попита един писател как му върви писането. От друга страна пък, може да им е писнало да ги питат все едно и също. След малко телефонът пак звънна. Този път не познат глас. Казвам се Роя Штърфелд. Джордж Питърс ме помоли да ви се обадя, мистър Марлоу. А, да, благодаря. Познавали сте Тери Ленъкс от Ню Йорк. Тогава се наричал Марстън. Точно така. Беше много пиян, но със сигурност става дума за същия човек. Няма начин да го сбъркаш. Тук го срещнах една нощ в един бар. Беше с жена си. Аз пък бях с клиент. Страхувам се обаче, че не мога да ви разкрия името на клиента. Разбирам ви. И без това няма значение. Как му беше собственото име? Един момент, да си спомня. А, да, Пол. Пол Марстън. И още нещо, ако ви интересува.
Носеше значка на британската армия. Тяхната представа за двуглав орел. Разбирам. И какво стана с него? Не знам. Аз заминах на запад. Следващия път, когато го видях, беше вече тук, женен за вятърничавата дъщеря на Харлан Потър. Но вие знаете всичко това. Да, сега и двамата са мъртви. Благодаря ви за информацията. Няма защо. Радвам се, ако съм ви помогнал. Разбрахте ли нещо все пак? Абсолютно нищо, излъгах. Аз така и не го разпитах за самия него. Веднъж спомена, че е израснал в приют за сираци. Не допускате да сте сгрешили, нали? Какво говорите, с тази бяла коса и нашарено от белези лице? Не бих казал, че съм страшен физиономист, но това лице много се помни. А, той видя ли ви? Ако ме е видял, не се издаде с нищо. Не бих и очаквал да покаже, че ме е познал. Но не допускам изобщо да ме е запомнил, нали ви казах, че беше много на градус, като се видяхме в Нью-Йорк. Благодарих му още веднъж, той каза няма защо и затворихме. Замислих се над разговора, шумът на колите от улицата акомпанираше доста немузикално мислите ми. Беше прекалено силен. Лятно време, в горещините, всеки шум е прекалено силен. Станах, затворих долната половина на прозореца и се обадих на инспектор Грин от отдел убийства. Той беше достатъчно мил да вдигне слушалката. Слушай, започнах направо, чух нещо за Тери Ленъкс, което ме озадачи. Един познат го срещнал в Нью-Йорк под друго име. Ти провери ли военното му досие? Ама кога най-после ще разбереш от дума? Грубо ме отряза Грин. Кога ще се научиш да си гледаш своята работа? Това дело е приключено, заключено, овързано с камъни и пуснато на дъното на океана. Ясно ли е? Миналата седмица прекарах цял един следобед с Харлан Потър в къщата на дъщеря му Файдълвали. Провери, ако искаш. И какво правихте? Кисело попита той. Ако предположим, че ти вярвам. Приказвахме си. Той ме покани. Много ме хареса. Между другото спомена, че е била застрелена с Маузер, модел ППК, калибър 7,65 мм. Знаеше ли това? Е, и? Собственият ти пистолет, приятелче. Може би все пак това променя малко нещата? Само не ме разбирай погрешно, не желая да си пъхам носа. Интересувам се по лични причини. Къде е бил ранен? Грин помълча. Чух как някъде в дъното се затвори врата. После тихо се обади. Може да е от нож, в Мексико. О, стига, Грин, нали му взехте отпечатъците? И както винаги, сте ги изпратили във Вашингтон, и както винаги, сте получили отговор. Попитахте само за участието му във войната, нищо повече. Кой казва, че е участвувал? Ами например, Менди Менендес. Твърди, че Ленъкс му спасил живота и именно тогава го ранили. Попаднал в плен при немците и от тогава ходил с това лице. Значи Менендес. И ти му вярваш на това копеле? Майче ти хлопа дъската. Ленъкс няма никакво военно досие. Под никакво име. Сега доволен ли си? Щом казваш? Но не виждам защо Менендес ще си прави труда да идва при мен, да ми разправи разни бабини деветини и да ме предупреждава да не се меся, защото Ленъкс му бил приятел, на него и на Ранди Стар във Вегас, а те не искали никой да се бърка. Та нали Ленъкс беше вече мъртъв? Кой ги знае как разсъждават тези бандити? Горчиво попита Грин. Или защо? Може Ленъкс да е участвувал заедно с тях в някоя афера, преди да се ожени и да стане почтен човек. Нали е работил известно време в заведението на Стар в Лас-Вегас? Там именно се е запознал с момичето. Една усмивка, един поклон, черен фрак. Забавлявал клиентите и държал под око играчите, предполагам, че това е била работата му. Той имаше чар. Това е нещо, което не се използва в полицейската работа. Много съм ти задължен, сержанте. Как е капитан Григориус? Пенсионира се. Ти не четеш ли вестници? Не чета за криминални престъпници, сержанте. Прекалено са гадни. Започнах да си вземам довиждане, но той ме отряза. Какво искаше от теб, мистер Големи Мандизи? Просто си пихме заедно чая. Бях му на гости. Обеща да ми подхвърли малко работа. Също така намекна, само намекна, не го изрази е думи, че всеки полицай, който ме погледне накриво, го очаква мрачно бъдеще. Той да не е шеф на полицията. Признава, че не е. Дори ми каза, че не купувал съди, нито прокурори. Те просто се гушели в скута му и мъркали, докато си дремел след обяд. Върви по дяволите, изръмжа Грин и ми затвори.
Трудна работа е да си полицай. Никога не знаеш кого можеш да мачкаш до насита. 34. Разбитият път от магистралата до извивката на хълма танцуваше пред очите ми в обедната мръня, а жалките хръстелаци, накацали тук там от двете страни на пътя, вече бяха като набръшнени от гранитния прах. От мириса на тревите направо ми се повдигаше. Духаше слаб ветрец, но с някакъв кисел привкус. Бях си свалил сакото и навил ръкавите, но вратата на колата беше нагорещена и не можех да се подпра на нея. Под една групичка от дъбови дървета уморено дремеше спънат кон. До него седеше мургав мексиканец и ядеше нещо, увито във вестник. Купчина сухи бодли бавно и мързеливо се търкулнаха през пътя и спряха до един гранитен храст, а гущерът, който само миг преди това се приличаше на същото място, изчезна, безвидимо да се помръдне. Заобиколих хълма изотзад и вече бях в друг свят. След 5 минути влязох в алеята на Уейдови, паркирах, прекосих плочите и позвъних на вратата. Отвори ми самият Уейд с риза на бели и кафяви карета, с къси ръкави, светло-сини джинси и домашни чехли. Стори ми се почернял и изобщо изглеждаше добре. На едната си ръка имаше мастилено петно, а носът му беше изцапан с пепел от цигара. Поведе ме към кабинета си и седна зад бюрото. Върху него имаше дебел куп изписана на машина жълта хартия. Метнах сакото си на стола и седнах на кушетката. Благодаря ти, че дойде, Марло. Ще пиеш ли нещо? Усетих, че гледам като човек, попитан от алкохолик какво ще пие. Той се ухили и ме успокои. Аз ще пия една кока-кола. Бързо се учиш. Не ми се пие в тази жега. Ще ти направя компания с една кола. Той натисна нещо с крака си и след малко се появи Канди. Имаше нацупен вид. Беше по синя риза с оранжево шалче на врата, обувки в бяло и черно, елегантни габардинени панталони с висока талия, но без бяло сако. Уейд поръча колите. Канди ме изгледа сурово и излезе. Това книгата ли е? Посочих купа на бюрото. Да. Адски бълвоч. Не ти вярвам. Докъде си стигнал? Написал съм около 2/3, ако изобщо струва нещо. Но силно се съмнявам. Знаеш ли по какво познава един писател, че се е изчерпал? Нищо не знам за писателите, отговорих, докато си пълнех лулата. Щом започне да препрочита старите си книги и да търси в тях вдъхновение. Сигурен признак е. Тук съм навъртял 500 страници, около 100 000 думи. Моите книги са все дълги. Публиката обича дълги книги. Тъпите читатели мислят, че щом книгата има много страници, значи има много за четене. Не смея да си го изчета. И не помня половината от написаното. Направо ме е страх да погледна собствената си работа. Поне ти самият изглеждаш добре. Като си спомня на какво приличаше онази нощ, направо не мога да повярвам. По-издръжлив си, отколкото мислиш. Трябва ми нещо повече от издръжливост, нещо, което не се получава само с силно желание, вяра в себе си. Аз съм един разглезен писател, който вече не вярва в себе си. Имам красива къща, красива жена, книгите ми се продават като топъл хляб. Но единственото, което ми се иска, е да се напия и да забравя. Той подпря глава на ръката си и ме загледа. Айлин каза, че съм правил опит да се застрелям. Имаше ли такова нещо? Не си ли спомняш? Той поклати глава. Нищо, освен че паднах и си ударих главата. После изведнъж се оказах в леглото. И ти беше до мен. Айлин ли те повика? Да, тя не ти ли каза? От тогава много-много не разговаря с мен. Изглежда, че до тук е дошло, той опря ръба на ръката си на гърлото. Пък и сцената, дето Лоринг я направи, не допринесе за доброто и настроение. На мен ми каза, че това нищо не значило. Ами какво друго да каже? То си е така, но едва ли го е мислила наистина. Онзи е направо болезнено ревнив. Не дай Боже, да поканиш жена му на чашка в някое заведение, да се посмеете заедно и да я целунеш по бузата за довиждане, край, значи спиш с нея. Една от причините е, че самият той не спи с нея. Това, което най-ми харесва в Айдъл Вали, е, че всички живеете дружно и нормално. Той се намръщи, но вратата се отвори и на прага се появи Канди с две коли и чаши. Той наля колите в чашите и постави едната пред мен, без да ме погледне. Сервирай обяд след половин час, обади се Уейд. И защо не си с бялото сако? Днес е почивният ми ден, отвърна Канди с каменна физиономия. Освен това, шефе, аз не съм готвач. Дай тогава студени сандвичи и бира.
Днес, Канди, и готвачката има почивен ден, аз съм поканил приятеля си на обяд. Тос ли ви е приятел? Питайте по-добре жена си. Изсумтя Канди. Уейт се облегна в стола си и му се усмихна. Внимавай в приказките си, момче. Тук си живееш царски. Често ли ти искам услуги, кажи? Канди наведе поглед. След малко вдигна очи и се усмихна. Добре, шефе. Ще облека бялото сако и ще сервирам обяд. Той се обърна безшумно и излезе. Уейт гледаше подире му, докато затвори вратата. После свира мене. Едно време ги наричахме слуги. А сега, домашни помощници. Кога ли ще започнем да им носим закуската в леглото? Много му плащам, разглезил се е. Само заплата ли му даваш, или и по нещо отгоре? Например. Рязко попита той. Станах и му подадох няколко жълти листа. Я по-добре прочети това. Явно не си спомняш, че ме помоли да ги скъсам. Бяха на машината, под калъфа. Той разгъна жълтата хартия, облегна се и зачете. Чашата с кока-кола пускаше мехурчета, забравена на бюрото пред него. Той четеше бавно и се мръщеше. Когато стигна до края, сгъна отново листовете и поглади с пръст свивката. Айлин видя ли ги? Попита напрегнато. Не знам. Може и да ги е видяла. Звучи налудничаво, какво ще кажеш? На мен ми хареса. Особено за добрия човек, дето умрял вместо теб. Уейт разгъна отново листовете, накъса ги злобно на дълги ленти и ги натъпка в кошчето за буклук. Пияният човек пише, говори и върши каквото му скимне, бавно каза той. Не знам какво съм имал предвид. Канди не ме изнудва. Той ме харесва. Защо пак не се напиеш? Може и да си спомниш какво си искал да кажеш. Може и други неща да си спомниш. Вече говорихме за това, онази нощ, когато стреля с пистолета. Предполагам, че и секоналът е допринесъл за загубата на памет. Защото говореше като трезв. Но сега се преструваш, че не си спомняш изобщо да си писал това. Нищо чудно, че не можеш да допишеш книгата, Уейт. Чудя се, че си още жив. Той се протегна настрани и издърпа едно от чекмеджетата на бюрото. Порови вътре и извади чекова книжка. Отвори я и посегна за писалка. Дължа ти $1000, бавно изговори той. Написа нещо в книжката. После на фишчета отстрани. Откъсна чека, мина от сам бюрото с него в ръка и го остави пред мен. Доволен ли си? Облегнах се назад и вдигнах очи към него, без да докосна чека и без да му отговоря. Лицето му беше опънато и изморено, очите, хлътнали и безизразни. Изглежда, мислиш, че съм я убил и съм оставил Енъкс да опере пешкира вместо мен, бавно започна той. Тя, че си беше уличница, беше. Но това не е повод да размажеш лицето на една жена. Канди знае, че от време на време ходех там. Най-смешното е, че не допускам да каже на някого. Може и да греша, но едва ли. И да каже, какво значение. Никой от приятелите на Харлан Потър няма да го изслуша. Освен това тя не е била убита с бронзовата статуетка. Била е застрелена в главата с собствения и пистолет. Може да е имала пистолет, замислено каза той, но не знаех, че е била застрелена. Нищо такова не писаха. Не знаеш или не помниш. А че не беше писано, това е факт. Какво се опитваш да направиш с мен, Марлоу? Попита той все така замислено, почти ласкаво. Какво искаш да направя? Да кажа на жена си? Или на полицията? Каква полза? Ти писа, че един добър човек е умрял вместо теб. Единственото, което имах предвид с тези думи, беше, че ако бяха направили разследване, можеха да ме посочат като един, но само един, от многото възможни убийци. А това би ме довършило в няколко отношения. Не съм дошъл да те обвинявам в убийство, Уейт. Това, което те мъчи е, че и ти самият не си много сигурен. Знае се, че си се отнесъл веднъж грубо с жена си. Като се напиеш, не знаеш какво вършиш. Твърдението, че никой няма да претрепе една жена само защото е уличница, не е никакъв аргумент. Защото някой именно това е направил. И човекът, който пострада, според мен е по-неспособен да го извърши и от теб. Той отиде до отворените стъклени врати към терасата и се загледа в мърнята, трепкаща над езерото. Минута-две нито помръдна, нито проговори. На вратата се почука и влезе Канди, като буташе пред себе си масичка на колелца, покрита в колоса на бяла покривка. На нея имаше покрити сребърни съдове, кана с кафе и две бутилки бира. Да отворя ли бирата, шефе? Попита той гърба на Уейт.
Донеси ми бутилка уиски, нареди Уейт, без да се обърне. Съжалявам, шефе, не може. Уейт се извъртя към него и му закрещя, но Канди дори не трепна. Той се беше загледал в чека на масичката и го четеше с извита на една страна глава. После ме погледна и изсъска нещо през зъби. И чак тогава погледна към Уейт. Тръгвам вече. Днес ми е почивен ден. Обърна се и излезе. Уейт се изсмя. Значи сам ще си я взема, рязко каза и излезе от стаята. Повдигнах един и я похлопак и видях акуратно нарязани триъгълни сандвичи. Взех един, налях си бира и започнах да дъвча прав. Уейт се върна с бутилка и чаша. Седна на кушетката, сипа си доста нещо и го изгълта. Чу се моторът на отдалечаваща се от къщата кола, вероятно Канди потегли по алеята на черния вход. Взех си още един сандвич. Седни удобно, обади се Уейт. Имаме цял следобед на разположение. Той беше живнал. Гласът му прозвуча бодро и весело. Ти, Марлоу, не можеш да ме траеш, нали? Вече ми зададе веднъж този въпрос и аз ти отговорих. Знаеш ли, ти си едно безчувствено копиле. Готов си на всичко, само и само да се добереш до онова, което те интересува. Готов си и с жена ми да спиш, докато лежа безпомощен и мъртво пиян в съседната стая. Ти, изглежда, вярваш на всяка дума на онзи хвърляч на ножове? Не, не на всяка, отговори той, наля си уиски и вдигна чашата към светлината. Какъв красив цвят има уискито. Да удавя в златния порой, хубаво го казах. И да издъхна в полунощ без болка. А това как ти се струва? Ах, извинявай, откъде ще знаеш? Прекалено е литературно за теб. Ти беше някакво ченге, нали? Би ли ми казал какво търсиш в къщата ми? Той отпи от уискито и ми се захили. После зърна чека върху масичката. Пресегна се и го зачете над чашата си. Издаден на името на някой си Марлоу. Интересно защо и за какво. Прилича на моя подпис. Ама че съм глупав. Много съм лековерен. Стига си се лигавил, грубо го срязах. Къде е жена ти? Той ме погледна учтиво. Жена ми ще се прибере, като и дойде времето. До тогава аз несъмнено ще се търкалям в безсъзнание и тя ще те забавлява на воля. Къщата ще е изцяло на ваше разположение. Къде е пиштовът? Попитах неочаквано. Той ме изгледа с празен поглед. Обясних му, че го прибрах онази нощ в едно от чекмеджетата на бюрото. Сега го няма там, сигурен съм, отговори той. Ако не вярваш, претърси всичко. Само не ми задигай гумичките, че ми трябват. Отидох при бюрото и го претърсих. От пистолета ни следа. Интересно. Може Айлин да го е скрила някъде другаде. Слушай, Уейт, попитах те къде е жена ти. Мисля, че трябва да се прибере. Не заради мен, приятелче, а заради теб. Някой трябва да се погрижи за теб и проклет да съм, ако това бъда аз. Той ме погледна безизразно. Все още държеше чека. Сложи чашата на масичката и започна да къса чека на парчета, после ги пусна на пода. Очевидно сумата се е оказала прекалено малка. Твоите услуги са скъпо платени. Дори $1000 плюс жена ми не те задоволяват. Съжалявам, но повече не мога да ти предложа. Освен от това, и той потупа бутилката. Тръгвам си, казах аз. Защо? Нали искаше да си спомня? Ето тук, в шишето, е моята памет. Не си отивай, приятелю. Като си кръкна достатъчно, ще ти разкажа за всички жени, които съм убил. Добре, Уейт, ще остана още малко. Но не тук. Ако ти потрябвам, удари с един стол по стената. Излязох и оставих вратата отворена. Прекосих просторния хол, минах във вътрешния двор, придърпах един шезлонг на сянка под навеса и се изпънах в него. Синкавата мръня на дезерото ясно се открояваше на фона на отсрещните хълмове. Океанският ветрец бе започнал да прониква през хълмовете от запад. Той издухваше мръсния въздух и непоносимата жега. Лятото в Айдълвали нямаше грешка. Така си е било замислено от самото начало. Корпорация Рай, вход с ограничен достъп. Само за най-приятни хора. Никой от Централна Европа. Само каймакът. Само най-прекрасни хора. Като лорингови и уейдови. От чисто злато. 35. Полежах така около половин час и се чудех какво да предприема. До някъде ми се искаше да го оставя да се напие, както си знае, и да се опитам да изкопча нещо от него. Едва ли щеше да го сполети нещо лошо в собствения му кабинет, в собствената му къща. Най-много пак да падне, но до тогава имаше време. Той много носеше.
Покипяният никога не се наранява зле. Може да му се върне комплексът за вина. Но най-вероятно този път просто да заспи. Част от мен искаше да си тръгне и да стои на страна, но аз никога не се вслушвах в Вея. Ако я бях послушал на времето, щях да си остана в родното градче, да се хвана на работа в железарския магазин, да се оженя за дъщерята на шефа, да имам 5 деца, в неделя сутрин да им чета хумористичния вестник, да ги шляпам зад врата, като не слушат, да се сдърпвам с жената за това, колко пари трябва да им се дават и какви програми по радиото и телевизията да им разрешаваме. Можех дори да забогатея, според мащабите на малкия брат, да имам 8 стайна къща, 2 коли в гаража, пиле за обяд всяка неделя, Reader's Digest на масичката в хола, жената с студено накъдрена коса и аз с мозък като торба цимент. Това е за теб, приятелю, пък аз ще си остана в големия, отвратителен, мръсен, покварен град. Станах и се върнах в кабинета. Той седеше и зяпаше в празното пространство. Бутилката беше преполовена, лицето му безбръчкано в неопределена гримаса и очите му светеха смътен блясък. Погледна ме като кон на дограда. «Кво искаш?» «Нищо, добре ли си?» «Не ме закачай. Едно джудженце е седнало на рамото ми и ми разказва приказки. Взех си още един сандвич от масичката на колелца и си налях още една бира. Задъвках сандвича и отпих от бирата, облегнат на бюрото му. Изведнъж той заговори и гласът му прозвуча много по-ясно. Знаеш ли, по едно време си бях взел секретар и му диктувах. Уволних го. Играеше ми по нервите, като седеше там и ме чакаше да творя. Голяма грешка. Трябваше да го задържа. Веднага щяха да пуснат слух, че съм педераст. Онези копелета, дето пишат критики, защото не ги бива да пишат нищо друго, веднага щяха да се хванат и да ми направят страшна реклама. Те много държат на своите хора. До един са педерасти. А педерастът е художественият арбитър на нашия век, приятелю. Сега най-важат извратените копелета. Нима. Аз мислех, че от край време си е така. Той не ме гледаше. Само говореше. Но ме чу какво казах. Така си е от памти века. И най-вече в големите епохи на изкуството. Атина, Рим, Възраждането. Елизабетинската епоха, романтичното движение във Франция, всички гъмжат от педерасти. Чели си Златната клонка? Впрочем, какво те питам, тя е много дълга за теб. Но има и съкратено издание. Вземи да го прочетеш. Там се доказва, че сексуалните навици не са нищо друго, освен общо приети условности, както е прието да се слага черна връзка, когато си с фрак. Аз пиша за секс, но при мен всичко е с кадрички, дантелки и нормално. Той вдигна очи към мен и се изсмя подигравателно. Да ти призная ли нещо? Аз съм лъжец. Героите ми са по 2 метра високи, а героините ще хванат мазоли на задниците си от лежане по гръб с вдигнати крака. Дантели и волани, мечове и карета, елегантност и безделие, дуели и достойна смърт. Всичко това са лъжи. Те са използвали парфюм вместо сапун, зъбите им са били изгнили, защото никога не са ги миели, ноктите им са воняли на гранясало. Френските благородници са пикаели от стените на мраморните коридори във Версай, а след като успявали да свалят няколкото ката бельо от някоя прекрасна маркиза, първото нещо, което искали, било хубавичко да се изкъпят. Би трябвало така именно да пиша. А защо не пишеш така? Той се разкикоти. Да, нали, и да живея в 5 стайна къща в Комптън, ако имам късмет. Той се пресегна и погали бутилката уиски. Ти си ми самотно, приятелче. Сега ще ти доведа компания. Стана и почти без да залита, излезе от стаята. Чаках и не мислех за нищо. По езерото Садски трясък профуча някакъв скутер. Когато се появи в зрителното ми поле, видях, че е вдигнал нос високо над водата и влачи зад себе си дъска за сърфинг, на която бе стъпил широкоплещест, загорял момък. Отидох до стъклената врата към терасата и проследих как скутерът взема завой. Прекалено бързо, за малко да се обърне. Момъкът затанцува на един крак в отчаян опит да запази равновесие, след което се стрелна във водата. Скутерът намали и спря, човекът доплува до него с мързелив крол, заобиколи отзад, където беше въжето за тегляне, и се претърколи върху дъската. Уейт се върна с втора бутилка уиски. Скутерът набра скорост и изчезна в далечината. Уейт постави новата бутилка до старата. Седна и мрачно се замисли. Боже мой, нали нямаш намерение да изпиеш всичко това? Той ме погледна накриво. Я изчезвай, лепка такава. Върви си вкъщи и измий пода на кухнята.
Засенчваш ми светлината. Езикът му отново бе станал трудно подвижен. Явно бе гаврътнал в кухнята една-две на крак. Ако ти потрябвам, викай. Няма да изпадна чак до там, че да ми потрябваш. Ах, благодаря. Ще се навъртам наоколо, докато се прибере жена ти. Чува ли си името Пол Марстън? Той бавно вдигна глава. Очите му се събраха на фокус, но с голямо усилие. Виждах го как се бори, за да се вземе в ръце. И за момента спечели борбата. Лицето му стана безизразно. Никога, отговори ми внимателно и много бавно. Кой е той? Когато надникнах следващия път да го погледна, той спеше с отворена уста, влажна от пот коса и вонеше на уиски. Устните му бяха оголили зъбите в отпусната гримаса, а побелелият му език беше пресъхнал. Едната от бутилките беше празна. На масичката имаше чаша с около 2 пръста течност, а от втората бутилка липсваше почти четвърт. Сложих празната бутилка на масичката на колелца и я изнесох от стаята, после се върнах да затворя стъклената врата и да спусна шторите. Скутерът можеше да се върне и да го събуди. Затворих след себе си вратата на кабинета. Подкарах масичката към кухнята, която се оказа в бяло и синьо, голяма, просторна и празна. Още бях гладен. Изядох един сандвич, налях си кафе и го изпих. Бирата беше изветряла, но кафето все още беше горещо. После се върнах в задния двор. Мина доста време, преди скутерът отново да се понесе по езерото. Беше почти 4 часа, когато чух далечното бучене на мотора, което прерасна в оглушителен рев. За такива трябва да има закон. А може и да има, но на онзи с скутера не му пукаше. Правеше му кеф да тормози хората, подобно на много други, които познавам. Слязох към брега на езерото. Този път успя да вземе завоя. Намали достатъчно и загорелият момък на дъската се наклони силно настрани в противовес на центробежната сила. Дъската излезе почти изцяло извън водата, но единият ръб се плъзгаше по нея, така че когато скутерът се изправи от завоя, момъкът беше все така върху дъската и полетя обратно натам, откъдето беше дошъл. Вълните, вдигнати от скутера, се понесоха към брега на езерото и се разбиха в краката ми. Заудряха подпорите на малкия мостик и завързаната за него лодка за подскача нагоре-надолу. Те още се плискаха, когато се обърнах и се прибрах в къщата. Щом влязох в двора, дочух откъм кухнята някакъв звънец. Отново се звънна и аз реших, че това може да е само външната врата. Прекосих хола и отворих. Пред мен стоеше Айлин Уейт, загледана в посока, обратна на къщата. Тя се обърна. Извинявай, забравих си ключа. После ме видя. О, помислих, че е Роджер или Канди. Канди го няма. Днес сме четвъртък. Тя влезе и аз затворих след нея. Постави чантата на масичката между двете канапета. Имаше хладен, отчужден вид. Свали белите си кожени ръкавици. Какво е станало? Ами малко си пина. Но иначе нищо му няма. Спи на канапето в кабинета. Той ли ви повика? Да, но не за това. Покани ме на обяд. Той самият обаче нищо не хапна. Тя бавно се отпусна на канапето. Съвсем забравих, че днес е четвъртък. И готвачката я няма. Ама че глупаво. Канди ни сервира обяд, преди да излезе. Е, хайде, аз ще си тръгвам. Надявам се, че колата ми не ви е препречила пътя. Тя се усмихна. Не, имаше достатъчно място да мина. Няма ли да останете за чаша чай? Сега ще направя. Добре, съгласих се аз, не знам защо. Не ми се пиеше чай и въпреки това се съгласих. Тя свали лененото си сако. Беше без шапка. Само ще надникна да видя Роджер как е. Прекоси хола и отвори вратата на кабинета. Остана там за миг, после затвори и се върна при мен. Все още спи. Не помръдва. Ще се кача догоре за момент. Няма да се бавя. Проследих я с поглед как си взема сакото, ръкавиците и чантата, после как се качва по стълбите и влиза в стаята си. Вратата се затвори. Тръгнах към кабинета с намерението да прибера бутилката. Щом спи, значи не му трябва. 36. След затварянето на двойната стъклена врата стаята бе станала задушна, а с спускането на шторите – мрачна. Във въздуха се усещаше някаква парлива миризма и тишината беше прекалено тежка. Не бях изминал повече от 5 метра, но и това ми беше достатъчно, за да разбера, че на канапето лежеше труп. Беше обърнат с лице към облегалката, легнал на едната си ръка, а другата бе метнал върху очите си.
Между гърдите му и облегалката имаше локва кръв, в която се търкаляше автоматичният уебли. Лицето му бе цялото в кръв. Наведох се над него и заразглеждах широко отвореното му око и голата безжизнена рука. През вътрешната извивка се виждаше подпухналата почерняла дупка в главата, от която още се стичаше кръв. Оставих го така. Ръката му беше топла, но нямаше съмнение, че бе мъртъв. Огледах се за някаква бележка или писмо. Нищо освен купчината ръкопис на бюрото. Не винаги оставят писма. Пишещата машина беше на поставката си, непокрита. В нея нямаше лист. А иначе всичко изглеждаше напълно нормално. Самоубийците се подготвят по най-различни начини, едни с алкохол, други с пищни вечери с шампанско. Някои се обличат в официално облекло, други без никакво облекло. Хора са се самоубивали до стени, в канавки, в бани, във водата, над водата, върху водата. Бесили са се в барове и са се задушавали в гаражи. Това самоубийство беше елементарно. Не бях чул изстрела, сигурно беше станало, докато съм бил при езерото и скутерът е правил завоя си. Вдигаше се адски шум. Но какво значение имало това за Роджер Уейт? Може и да е нямало. Последното му решение просто е съвпаднало с преминаването на скутера. Тази работа не ми хареса, но кой ме пита? Парчетата от накъсания чек още така се търкаляха по пода и аз ги оставих там. А парчетата от написаното онази нощ бяха в кошчето за отпадъци. Тях не ги оставих. Събрах ги, проверих да не съм пропуснал някоя и ги натъпках в джоба си. Кошчето беше почти празно, така че не се затрудних особено. Безсмислено беше да се питам къде може да е бил скрит пистолетът. Скришни места колкото щеш. Може и да е бил на някой стол, на канапето, под някоя възглавница, на пода, зад книгите, с една дума, навсякъде. Излязох и затворих след себе си. Ослушах се. От кухнята се носеха някакви звуци. Запътих се натам. Айлин се беше препасала с синя престилка, а чайникът тъкмо започваше да свири. Тя намали пламъка и ми хвърли бърз безразличен поглед. Как предпочитате чая си, мистър Марлоу? Направо от чайника. Облегнах се на стената и извадих цигара, колкото да въртя нещо между пръстите си. Взех да я мачкам, да я стискам, счупих я на две и изтървах едната половинка на пода. Наведох се и я вдигнах. Направих от двете половинки малко топче. Тя приготви чая. Аз го пия с сметана и захар, каза през рамо. Странно, нали, при положение, че кафето го пия черно, без захар. Чай се научих да пия в Англия. Тогава вместо захар слагахме захарин. А когато избухна войната, и сметана вече нямаше, естествено. Живели сте в Англия? Работех. И войната изкарах там. Срещнах един мъж, впрочем за него вече ви разказах. А с Роджер къде се запознахте? В Ню Йорк. И там ли се оженихте? Тя се обърна рязко, намръщена. Не, не се оженихме там. Защо? Питам, колкото да се намирам на приказки, докато се запарва чаят. Тя се загледа през прозореца над мивката. През него се виждаше езерото. Облегна се на перваза и пръстите и започнаха да мачкат една сгъната салфетка. Трябва да се сложи край на това, но не знам как. Може би ще се наложи да го изпратя в болница. Но умът ми не го побира. Сигурно се подписват някакви документи. Обърна се към мен, като задаваше последния въпрос. Той може и сам да го направи. По-скоро можеше. Кордисаният часовник на чайничето звънна. Тя се обърна към мивката и пресипа чая от един чайник в друг. Сложи втория чайник на подноса, в който вече бе наредила чашите. Взех подноса и го отнесох в хола, на масичката между двете канапета. Тя седна срещу мен и наля чая. Пресегнах се за моята чаша и я сложих пред себе си да изстива. Наблюдавах я как приготвя своя чай, с две бучки захар и сметана. После го опита. Какво означава последната ви забележка? Попитаме тя внезапно. Че можел да го направи, да постъпи в болница ли имахте предвид? Просто да се намирам на приказки. Прибрахте ли пистолета, като ви казах тогава? Онази сутрин, след сценката горе, в спалнята? За какво да го прибирам? Намръщи се тя. Това е безсмислено. Не вярвам в такива неща. Защо питате? А днес си забравихте, значи, ключа. Вече ви казах. Но не и ключа от гаража. Вкъщи като тая ключът от къщата и гаража е един и същ. Нямах нужда от ключ за гаража, рязко отвърна тя.
Той се отваря от специално фотореле, което се задействува на излизане отвътре, а за влизане има друго реле до вратата на гаража. Но често оставяме гаража отворен. Канди го заключва. Ясно. Днес разговаряте много странно, забеляза тя кисело. Както впрочем и онази сутрин. Защото в тази къща ми се случиха странни неща. Пистолети стреляха през нощта, пияници се търкаляха по поляната, лекари идваха и отказваха да помогнат, прекрасни жени ме прегръщаха и ми приказваха сякаш съм някой друг, мексикански прислужници мятаха ножове. Жалко за пистолета. Вие всъщност не обичате мъжа си, нали? Впрочем и този въпрос вече ви го зададох веднъж. Тя бавно се изправи. Беше напълно спокойна, но виолетовите й очи леко промениха цвета си и като че ли изгубиха от обичайната си мекота. После устата й се разтрепера. Нещо да не се е случило. Попита бавно и погледна към кабинета. Докато кимна, и тя вече тичаше натам. Метна се като стрела през вратата. Ако бях очаквал безумен писък, останах разочарован. Нищо не чух. Почувствах се ужасно. Трябваше да я задържа навън и внимателно да й съобщя новината с обичайното нещо неприятно се е случило, подгответе се, защо не седнете, страхувам се, че трябва да сте готова за най-лошото. Дрън, дрън, дрън. И след като минеш през всичко това, се оказва, че на никой нищо не си спестил. Най-често си влошил нещата. Станах и я последвах в кабинета. Бе коленичила пред канапето и стискаше главата му до гърдите си, цялата оплескана в кръв. Не издаваше нито звук. Очите й бяха затворени. Люлееше се напред-назад на коленете си и го притискаше с все сила. Излязох отново и потърсих телефон и указател. Обадих се в най-близкия участък. Впрочем това беше без значение, така или иначе, щяха да съобщят по радиото на когото трябва. После отидох в кухнята, пуснах водата да тече, започнах да вадя парчетата жълта хартия от джобовете си и да ги хвърлям в електрическата мелачка за буклук. Накрая пуснах вътре и чая от първия чайник с запарката. За секунди всичко изчезна. Спрях водата, после и моторчето. Върнах се в хола, отворих входната врата и излязох. Изглежда, че някакъв помощник шериф се бе навъртал наблизо с колата си, защото не минаха и 5 минути, и той довтаса. Когато го въведох в кабинета, тя все още клечеше пред канапето. Шерифът веднага се приближи до нея. Съжалявам, госпожо, разбирам чувствата ви, но не бива нищо да докосвате. Тя се обърна към него и после бавно се изправи на крака. Това е мъжът ми. Застрелян. Той свали шапка, сложи я на бюрото и посегна към телефона. Името му е Роджер Уейт, продължи тя с висок крехък глас. Известният писател. Знам, госпожо, отвърна шерифът, докато набираше някакъв номер. Тя погледна блузката си. Може ли да се преоблека? Разбира се. Той и кимна, каза нещо по телефона, затвори и се обърна. Казвате, че е застрелян. Значи ли това, че някой друг го е застрелил? Мисля, че този човек го е убил, отвърна тя, без да ме погледне, и бързо излезе от стаята. Помощник шерифът ме погледна. После извади тефтерче и записа нещо. Я ми кажете името си, небрежно подхвърли той. И адреса. Вие ли се обадихте? Да. Съобщих му името и адреса си. Чакайте тук, докато дойде лейтенант Олс. Бърни Олс ли? Да. Познавате ли го? Разбира се. Отдавна се знаем. Още когато работеше в прокуратурата. Вече не е там. Сега е заместник началник на отдел убийства, но не към прокуратурата. Вие личен приятел ли сте на семейство Уейт? Мисис Уейт не ви остави с такова впечатление. Той свира мене и се усмихна. Не се притеснявайте, мистър Марлоу. Носите ли пистолет? Днес не нося. Я по-добре да проверя. Което и направи. После погледна към канапето. В квартал като този, изглежда, не е редно съпругата да прави големи сцени. Най-добре да чакаме навън. 37. Олс беше набит мъж на средна възраст, с ниско подстригана избеляла руса коса и избелели сини очи. Белите му вежди бяха штръкнали едно време, когато още носеше шапка, винаги се изненадвах, що ме сваляше, защото под нея се криеше много по-голяма глава, отколкото човек можеше да предположи. Като полицай пипаше твърдо, нищо не прощаваше и гледаше мрачно на живота, но всъщност беше много свестен човек. Отдавна трябваше да е повишен в чин капитан.
поне 5-6 пъти беше вземал изпитите, и то с най-висок успех, но шерифът не го обичаше, както и той не обичаше шерифа. Слезе по стълбите, като си потъркваше замислено брадата. В кабинета от сумът и време вече снимаха с светкавици. Постоянно се влизаше и излизаше. Аз седнах в хола с един цивилен полицай и просто чаках. Олс седна на ръба на един стол и отпусна ръце. Дъвчеше незапалена цигара. Загледа ме умислено. Спомняш ли си едно време, когато в Айдълвали имаха портал и частен патрул? Кимнах. И се играеше на комар. Ами да. Нищо не можехме да направим. Цялата долина е все още част на собственост. Както Аролхет и Емералд Бей на времето. Отдавна не съм работил, без разни репортери да ми се мотаят из краката. Някой е подшушнал на шерифа Петърсен каквото трябва. Изобщо не пуснаха новината по телетайпа. Боже, колко са деликатни. Как е мисис Уейт? Прекалено спокойна. Трябва да се е нагълтала с хапчета. Какво ли няма горе в стаята й, дори и демерол, а това е вече истински наркотик. На твоите приятели напоследък хич не им върви, мрът като мухи. Нищо не можах да му отвърна на това. Самоубийствата с пистолет винаги са ми били интересни, небрежно продължи Олс. Толкова лесно се инсценират. Тя твърди, че ти си го убил. Защо ги разправя тия, имаш ли представа? Тя няма предвид буквалния смисъл. Освен теб друг човек не е имало в къщата. Според нея ти си знаел къде е пистолетът, знаел си, че е започнал да се напива, че вече бил стрелял една нощ и тя се борила с него да му отнеме пистолета. И ти си бил тук. Доколкото виждам, не си помогнал кой знае колко. Тази сутрин претърсих бюрото му, но пистолета го нямаше. Бях и казал къде е, казах и също да го прибере. Но днес ми заяви, че не вярвала в предпазните мерки. По кое време ти го каза? След като се прибра и преди да се обадя в участъка. Защо си претърсил бюрото? Олс постави ръце на коленете си. Гледаше ме безразлично, сякаш му беше все едно какво ще отговоря. Защото почна да се напива. Реших по-добре да преместя пищова някъде другаде. Впрочем, онази нощ не е искал да се самоубива, а само разиграваше театър. Олс кимна. Извади от устата си сдъвканата цигара, хвърли я в пепелника и лапна нова. Оставих пушенето. Много взех да кашлям. Но още не мога да се отърва от този проклет навик. Като нямам цигара в устата, имам чувството, че нещо не ми е наред. Ти какво, трябваше да го следиш, докато е сам ли? Нищо подобно. Той ме покани на обяд. Заприказвахме се. Беше много подтиснат, защото не му вървяло писането. И реши да се накърка. Мислиш ли, че трябваше да му попреча? Още нищо не мисля. Само се опитвам да разбера как стоят нещата. Ти колко си пил? 1-2 бири. Нямал си късмет, Марлоу, че си бил тук. Чекът за какво беше? Този, дето го е написал и после го скъсал. Ами те всички настояваха да дойда тук да живея и да го пазя да не пие. Имам предвид него самия, жена му и издателя Хауард Спенсър. От Нью-Йорк е, доколкото знам. Можеш да го попиташ. Аз не се съгласих. После пак тя дойде и ми разправи, че мъжът е изчезнал и много се безпокояла, та да отида да го намеря и да го докарам. Намерих го и го докарах. И докато се усетя, вече го носех на ръце от поляната до леглото му. Не съм искал изобщо да се занимавам с тях, Бърни. Всичко ми се струпа по един много особен начин. Да няма нещо общо с случая, Ленъкс. Пази Боже, такъв случай не съществува. Много си прав, сухо се съгласи Олс и стисна коленете си с ръце. Някакъв човек се приближи до входната врата и каза нещо на полицая. После дойде при Олс. Тук е някой си доктор Лоринг, лейтенанте. Твърди, че тя го повикала. Бил нейният лекар. Пусни го да влезе. Полицаят се върна и след малко се зададе доктор Лоринг с спретнатата си черна чанта. Беше спокоен и елегантен, с камгарен тропически костюм. Мина покрай мен, без да ме погледне. Горе ли е? Обърна се той към Олс. Да, в стаята си. Олс се изправи на крака. Защо сте й предписали демерол, докторе? Доктор Лоринг се намръщи. Предписвам на пациентите си, каквото сметна за необходимо, отвърна той студено. И не съм длъжен да ви давам обяснения. Кой казва, че съм й предписал демерол? Аз казвам. Видях горе шишето с вашето име. Банята й прилича на истинска аптека.
Може би не ви е известно, докторе, но ние в управлението имаме истинска изложба на хапчета, сойки, червеношийки, жълтушки, топчета за глупаци и всичко останало. Демеролът е най-опасен. Някъде съм чел, че Гьоринг е бил пристрастен към него. Когато го пипнали, вече бил стигнал до 18 хапчета на ден. Армейските лекари изгубили 3 месеца с него, докато намалят дозата. Не знам какво означават тези думи, надменно заяви докторът. Нима. Жалко. Сойките са натриев амитал. Червеношийките – секонел. Жълтушките – нембутал. А топчета за глупаци казват на всяко приспивателно, съдържащо бензедрин. Демеролът е синтетичен наркотик и човек лесно се пристрастява към него. А вие си ги раздавате и така, с лека ръка. Госпожата страда ли от нещо сериозно? Един съпруг пияница може да е много сериозно оплакване за всяка чувствителна жена. Но него не можахте да излекувате. Жалко. Мисис Уейт е горе, докторе. Благодаря за вниманието. Вие сте нагъл, господине. Ще докладвам за вашето поведение. Ами докладвайте. Но преди това направете още нещо. Запазете и главата свежа. Трябва да й задам няколко въпроса. Ще правя това, което сметна за необходимо в нейното състояние. Вие знаете ли аз кой съм? Освен това държа да ви изясня, че мистер Уейт не ми беше пациент. Аз не лекувам алкохолици. А само жените им ли? Изръмжа Олс. Много добре знам кой сте, докторе. Трепера от страх. Името ми е Олс. Лейтенант Олс. Доктор Лоринг се заискачва по стълбите, а Олс седна и ми се ухили. Човек трябва да е голям дипломат с такива хора, обясни ми той. От кабинета излезе някакъв цивилен и дойде при Олс. Беше клющав, много сериозен, с очила и голямо умно чело. Лейтенанте, обърна се той към Олс. Казвай. Раната е от упор, типична за самоубийства, силно разширена от налягането на газовете. Очите поради същата причина са ексофталмични. Не мисля, че ще намерите отпечатъци по оръжието, прекалено много кръв е изтекла отгоре му. Ако е спял или е бил изгубил съзнание от препиване, възможно ли е да е бил убит? Попита Олс. Разбира се. Но нямаме основание да мислим така. Пистолетът е Уебли без ударник. Типично за тази марка е, че ударникът се запъва много трудно, но за да се стреля, е нужно много малко усилие. Положението, в което намерихме оръжието, се обяснява с ритането след изстрела. До тук не виждам нещо, което да противоречи на тезата за самоубийство. Очаквам алкохолната концентрация да е висока. Ако е прекалено висока, той млъкна и многозначително повдигна рамене, тогава вече ще имам основания да се съмнявам в самоубийство. Благодаря. Някой обади ли се на следователя? Човекът кимна и се отдалечи. Олс се прозя и погледна часовника си. После прехвърли погледа си върху мен. Искаш ли да си ходиш? Ами да, ако ме пуснеш. Мислех, че съм заподозрян. По-нататък и до теб може да стигнем. Навъртай се наблизо, при нужда да ни бъдеш под ръка. Бил си полицай и знаеш какъв е редът. В някои случаи трябва много бързо да се пипа, докато уликите не са се изпарили. Но в този случай е точно обратното. Ако е убийство, на кого му е потрябвала неговата смърт? На жена му? Да, ама не е била в къщата. На теб? Ти си имал цялата къща на разположение, знаел си къде е пистолетът. Идеални обстоятелства. Всичко освен подбудата, пък и опита ти трябва да имаме предвид. Предполагам, че ако решиш да утрепеш някого, няма да го правиш така левашки. Благодаря ти, Бърни. Виж, тук си прав. Прислугата също не е била в къщата. Значи някой, който само се е отбил. И този някой е трябвало да знае къде е пистолетът на Уейт, да го завари достатъчно пиян или в безсъзнание, да дръпне спусъка точно когато е минавал скутерът и е вдигал достатъчно шум, за да заглуши изстрела и да изчезне, преди ти да се върнеш в къщата. Това не се връзва с никой от известните ми факти. Единственият, който е имал пълната възможност да го убие, е човекът, който изобщо не би я използвал, по простата причина, че я имал. Станах да си ходя. Добре, Бърни, ще си бъда у дома цялата вечер. Има още нещо, продължи Олс замислено. Този Уейт е бил голям баровец. Много пари, много слава. Аз самият не чета такъв буклук. И в най-долнопробния бардак ще срещнеш по-приятни хора от неговите герои. Но това е въпрос на вкус и не ми влиза в служебната работа.
Та значи много пари, разкошна къща в едно от най-хубавите места в страната, красива жена, много приятели, никакви грижи. Затова искам да знам, от какво му е дошло толкова до гуша, че си е теглил куршума. Все някаква причина трябва да има. И ако я знаеш, приготви се да изплюеш камъчето. Хайде, пак ще се видим. Тръгнах към вратата. Човекът, който пазеше, се обърна към Олс, онзи му направи знак и той ме пусна. Подкарах колата и трябваше да се кача върху поляната, за да заобиколя служебните коли, препречили цялата алея. До портата още един ме изгледа, но нищо не каза. Сложих си тъмните очила и потеглих към шосето. Пътят беше безлюден и спокоен. Следобедното слънце огряваше под стриганите поляни и огромните, просторни, скъпи къщи. Един небезизвестен човек бе издъхнал посред лаква кръв в Айдълвали, но нищо не бе нарушило ленивото спокойствие на долината. Колкото до вестниците, все едно, че това се беше случило в Тибет. На единия от завоите оградите на две от именията се срещаха до самия път. Тук бе паркираната тъмнозелена кола на шерифа. От нея слезе един помощник шериф и вдигна ръка. Спрях. Той дойде и надникна през прозорчето. Може ли да ви видя шофьорската книжка? Извадих портфейла си и му го подадох отворен. Само книжката, ако обичате. Не ми е разрешено да докосвам портфейла ви. Извадих я и му я подадох. Какво се е случило? Той хвърли поглед вътре в колата и ми върна книжката. Нищо. Най-обикновена проверка. Извинете за безпокойството. Махна ми да продължа и се върна в паркираната кола. Типично по-полицейски. Никога няма да ти кажат защо вършат това или онова. По този начин прикриват факта, че и на тях самите не им е ясно. Прибрах се вкъщи, почерпих се една-две добре изстудени чашки. Излязох да вечерям, върнах се, отворих прозореца, разкопчах си ризата и зачаках нещо да се случи. Дълго чаках. Беше 9 часа, когато се обади Бърни Олс и ми каза да тръгвам и да не спирам по пътя да бера цветя. 38. Бяха сложили Канди да седне на един твърд стол срещу вратата на шерифа. Изгледаме с омраза, когато минах покрай него на път към голямата квадратна стая, където шерифът Петърсен бе седнал царствено сред колекцията си от грамоти от признателното общество за неговите 20 години вярна служба на народа. По стените нямаше празно място от снимки на коне, като шерифът присъствуваше лично на всяка една. Ъглите на бюрото му бяха изделани в формата на конски глави. Мастилницата му представляваше специално монтирана излъскана конска подкова, а писалките бяха забучени в подобна подкова, напълнена с бял пясък. И на двете имаше по една златна плака, на която пишеше по нещо, свързано с някаква дата. Върху безупречно чистата попивателна се виждаше кесия тютюн булдърам и пакет кафява хартия за цигари. Шерифът Петърсен сам си свиваше цигарите. Можеше да си я свие с една ръка, докато яздеше, и често го правеше, особено начело на парад, яхна ледър бял кон с мексиканско седло, цялото обковано в сребро. Когато яздеше, винаги носеше плоскодънно мексиканско сомбреро. Яздеше красиво и конят му знаеше прекрасно кога да си кротува и кога да се разлудува, така че шерифът да може да го обуздае само с една ръка, с уверена, непроницаема усмивка на лицето. Красива гледка беше. Шерифът имаше хубав орлов профил. Вече се беше поотпуснал под брадичката, но за това пък умееше да държи главата си така, че това почти да не личи. Продължително и старателно се трудеше да докара нещата до там, че да го снимат. Беше преминал 50-те и беше наследил доста пари от баща си, датчанин по произход. Самият шериф не приличаше на датчанин, защото косата и кожата му бяха тъмни и имаше невъзмутимата стойка на индианец, продаващ цигари и също толкова акъл. Но никой никога не бе казвал за него, че е корумпиран. Вярно, в отдела му беше имало мошеници, но те го бяха мамили, както бяха мамили и обществото, така че тяхната корумпираност ни най-малко не бе засегнала репутацията на шерифа. Преизбираха го непрекъснато, без той самият да си мръдне пръста за това. Яздеше си бели коне начело на паради и разпитваше за подозрени пред камерите. Така пишеше под снимките. Всъщност не бе разпитал ни един човек. Нямаше си понятие как става тази работа. Той просто сядаше зад бюрото си и гледаше сурово за подозрения, с профил към камерата. Светкавиците святкаха, фотографите почтително благодаряха, за подозрения го отвеждаха, без да си е отворил устата, а шерифът се прибираше в ранчото си в долината Сан Фернандо. Човек винаги можеше да го намери там.
Ако не лично, то поне можеше да поговори с някой от конете му. От време на време, като наближаха изборите, някой заблуден политик се опитваше да се кандидатира за поста на шерифа Петърсен и дори проявяваше неблагоразумието да го нарече примерно каменния профил или само опушващата се шунка, но с това нищо не постигаше. Шерифа си го преизбираха, живо свидетелство за факта как в нашата страна можеш цял живот да заемаш важни обществени длъжности, без да имаш за това други данни освен чиста биография, фотогенично лице и затворена уста. А ако на всичко отгоре изглеждаш добре на седлото, тогава си непоклатим. Когато двамата Солс влязохме, шерифът Петърсен стоеше изправен зад бюрото си, а фотографите вече се изнизваха от другата врата. Шерифът беше с бялата си ковбойска шапка. В момента си свиваше цигара. Вече бе готов да потегли към къщи. Погледна ме сурово. Кой е този? Попита с плътен баритон. Името му е Филип Марлоу, шефе, отговори Олс. Единствено той е бил в къщата, когато Уейт се е застрелил. Искате ли да се снимате с него? Шерифът ме огледа. Не, няма нужда, и се обърна към мъжагата с уморен вид и стоманена сива коса. Ако ви потрябвам, капитан Ернандес, аз съм на ранчото. Да, сър. Петърсен си запали цигарата с клечка от обикновен кухненски кибрит. Драсна я в нокътя си. Никакви запалки за шерифа Петърсен. Той стриктно се придържаше към установения си образ на мъжествено начага. Пожела ни лека нощ и си излезе. Подире му тръгна някакъв субект с непроницаемо лице и жестоки черни очи. Личният му телохранител. Вратата се затвори. Тогава капитан Ернандес седна зад бюрото в огромния стол на шерифа, а стенографът въгъл е примъкна масичката си покъм центъра, за да има повече простор за действие. Олс седна на ръба на бюрото и имах чувството, че добре се забавляваше. Хайде, Марлоу, започна Ернандес делово, казвайте, каквото има. Защо не ме фотографирахте? Нали чухте шерифът какво каза? Да, но защо? Захленчих аз. Олс се изсмя. Много добре знаеш защо. Искаш да кажеш, защото съм висок, тъмен и хубав и някой може да сбърка и да ме погледне. Хайде стига, студено ме сряза Ернандес. Да пристъпим към показанията ви. Започнете от начало. Разказах му всичко от игла до конец. Срещата ми с Хауард Спенсър, после с Айлин Уейт, молбата и да намеря съпруга и как го открих, какво той ме помоли да направя, как го намерих в безсъзнание до храстите и така нататък. Стенографът записваше всяка моя дума. Никой не ме прекъсна. Всичко си беше самата истина. Истината е само истината. Но не и цялата истина. А какво изпуснах, си е моя работа. Добре, каза Ернандес, когато свърших. Но не е пълно. Той беше хладнокръвен, компетентен и опасен, пустият му Ернандес. Все трябваше да има поне един такъв на служба при шерифа. Нощта, когато Уейт е стрелял случайно с пистолета си, вие сте влезли в стаята на жена му и сте останали там известно време при затворена врата. Какво правихте там? Тя ме извика да попита как е той. А защо трябваше да затваряте вратата? Уейт още не беше заспал напълно и не исках да вдигам шум. Освен това прислужникът се навърташе наоколо с наострени уши. И накрая тя ме помоли да затворя вратата. Откъде да знам, че това ще се окаже толкова важно? И колко време останахте там? Не знам. Около 3 минути. Аз пък твърдя, че сте били там около 2 часа, студено заяви Ернандес. Ясен ли е смисълът на думите ми? Обърнах се към Олс. Той гледаше в празното пространство. И както винаги, дъвчеше една незапалена цигара. Грешно са ви информирали, капитане. Ще видим. След като сте били в стаята, сте слезли долу, в кабинета, и сте прекарали нощта на канапето. По-скоро би трябвало да кажа, остатъка от нощта. Беше 11 без 10, когато той ми се обади и ме повика, и много след 2, когато за последен път влязох в кабинета през онази нощ. Или остатъка от нощта, ако предпочитате. Доведете прислужника, заповяда Ернандес. Олс излезе и след малко се върна с Канди. Сложиха го да седне на един стол. Ернандес му зададе няколко въпроса, какъв е, как се казва и така нататък. После попита. Добре, Канди, ще те наричам така за по-удобно, какво се случи, след като помогна на Марлоу да сложи Роджер Уейт в леглото? Вече ми беше ясно в общи линии. Канди разказа версията си с тих, злобен глас, почти без акцент.
Изглежда, можеше да включва и изключва акцента си, както му се поиска. А версията му беше, че се навъртал на долния етаж за в случай, че го повикат, ту в кухнята, където хапнал, ту в хола. Докато бил в хола и седял на един стол близо до входната врата, видял Айлин Уейд да се съблича до вратата на спалнята си. После си облякла халат наголо, аз съм влязъл в стаята й, затворил съм вратата и дълго съм стоял там, около 2 часа, както му се сторило. Качил се горе и се ослушал. Чул скърцането на леглото. Чул шепот. Нямаше съмнение за какво намекваше. След като свърши, ме изгледа с изпепеляващ поглед и устата му се изкриви от омраза. Изведете го, нареди Ернандес. Един момент, обадих се аз. Искам да го разпитам. Тук аз разпитвам, отсече Ернандес. Но не знаете какви въпроси да зададете, капитане. Защото не сте били там. Той лъже и знае това, както и аз го знам. Ернандес се облегна назад и взе една от писалките на шерифа. Извия като дъга. Беше дълга, с изострен край и направена от слепени конски косми. Отпусна края и тя отскочи като пружина. Хайде, давай, разреши най-сетне. Аз се обърнах към Канди. Къде беше застанал, като видя мисис Уейд да се съблича? Седях на един стол близо до входната врата, нацупено ми отговори той. Значи между входната врата и двете канапета. Да. А къде беше мисис Уейд? До самата врата, от вътрешната страна на стаята. Вратата беше отворена. Кои лампи светеха в хола? Само една, високият лампиой. На балкона светеше ли? Не. В спалнята й светеше. Колко лампи светеха в спалнята й? Не много. Може би само нощната лампа. От тавана не светеше, значи. Не. И след като си съблякла дрехите, както твърдиш, застанала до вътрешната страна на вратата и си сложила халат. Какъв халат? Син. Дълъг като пенюар. И го завърза с колан. Значи, ако не я беше видял да си съблича дрехите, нямаше да знаеш по какво е отдолу. Той свира мене. Погледът му изрази смътно безпокойство. Си. Така е. Но нали я видях да се съблича? Лъжеш. Няма такова място в хола, от което да я видиш да се съблича тъкмо пред вратата си, а камо ли по-навътре в стаята. За целта тя трябва да излезе на края на балкона. А ако беше излязла, щеше да те види. Той само ме пронизваше с изпепеляващ поглед. Обърнах се към Олс. Вие бяхте в къщата, нали, а капитан Ернандес май не е, или може би сте ходили вече там. Олс леко поклати глава. Ернандес се намръщи, но нищо не каза. Няма такова място в хола, капитане, от което да може да види дори темето на мисис Уейд, ако ще да е бил изправен на пръстия, той твърди, че е седял, ако тя е била от вътрешната страна на вратата. Аз съм с 10 см по-висок от него и от входната врата можех да зърна само една педия от горната част на спалнята. За да види това, което твърди, че е видял, тя е трябвало да стои на края на балкона. А защо е било нужно? И защо изобщо ще се съблича до самата врата? Всичко това е безсмислено. Ернандес ме гледаше мълчаливо. После прехвърли погледа си върху Канди. А какво ще кажеш за времето? Тихо ме попита той. Ами тук вече трябва да приемете моята дума срещу неговата. Това, което аз твърдя, може да се докаже. Ернандес изсъска нещо на испански, прекалено бързо, за да го разбера. Канди само го гледаше нацупено. Изведете го, нареди Ернандес. Олс му направи знак с палец и отвори вратата. Канди излезе. Ернандес извади кутия цигари, забучи една в устата си и я запали с златна запалка. Олс се върна в стаята. Ернандес обясни спокойно. Казах му, че ако има разследване и разкаже тази история под клетва, може да се озове в Пандиза с присъда от 1 до 3 години за лъжесвидетелствуване. Впрочем май не го стреснах особено. Явно е какво го яде отвътре. Класически случай на мераклийство. Ако той беше се намирал в къщата и имахме основания да подозираме убийство, сигурно щяхме да се спрем на него, с тази разлика, че той би използвал нож. Направи ми впечатление, че много е разстроен от смъртта на Уейд. Имаш ли въпроси, Олс? Олс поклати глава. Ернандес ме погледна и продължи. Елате сутринта да подпишете показанията си. До тогава ще са написани на машина. До 10 часа трябва да получим резултатите от аутопсията, поне предварителните данни. Нещо да не ви харесва в тази история, Марлоу. Бихте ли ми задали въпроса си по друг начин? Така, както питахте,
Човек може да помисли, че нещо в нея ми харесва. Добре, уморено махна той. Изчезвайте. И аз се прибирам. Станах от стола. Аз, разбира се, от самото начало не повярвах на всичките глупости, дето ги надрънка Канди, продължи той. Просто ги използвах, за да измъкна нещо от вас. Надявам се, че не таите лоши чувства. Никакви чувства, капитане, никакви. Те гледаха след мен, но не ми пожелаха лека нощ. Изминах дългия коридор към изхода на Хил Стрийт, качих се в колата и подкарах към дома. Точно така си беше, никакви чувства. Усещах се кух и празен като междузвездно пространство. Вкъщи си сипах едно неразредено, застанах до отворения прозорец на хола и си го пинах, заслушан в грохота на колите по Лорел Каньон булевард и загледан в ослепителните светлини на големия сърдит град, надничащ иззад хълмовете, през които бе прорязан булевардът. Някъде далече внезапно се нададе и пак заглъхна писъкът на полицейска или пожарна сирена, после пак, и пак, и така без край. Денонощно някой бяга, а друг се мъчи да го хване. Някъде там, в нощта на хилядите престъпления, хора умираха или оставаха осъкатени, падащи стъкла ги нараняваха, тежки автомобилни гуми ги смазваха. Други ги биеха, ограбваха, удушаваха, изнасилваха, убиваха. Имаше хора гладни, болни, скучаещи, отчаяни от самотата, измъчвани от угризения на съвестта или страх, ядосани, жестоки, трескави, хълцащи от плач. Град, не по-лош от всеки друг, богат, бликащ от енергия и гордост, отчаян, смазан, град, изпълнен с празнота. Зависи от гледната ви точка и личната ви сметка. Аз нямах сметка. И не ми пукаше. Изпих си питието и си легнах. 39. Следствието бе пълен провал. Следователят се намеси, преди да се изнесат всички данни от аутопсията, от страх да не би да изтърве полагаемото му се място във вестникарската шумотевица. Но безпокойството му беше напразно. Смъртта на един писател, дори и Рочут, е чудо за три дни, пък и лятото се случи много натоварено с събития. Един крал абдикира, друг го убиха, за една седмица катастрофираха три големи пътнически самолета, шефът на голяма телеграфна агенция беше надупчен от куршуми в Чикаго, в собствения му автомобил, 24 затворници изгоряха в пожар, избухнал в един затвор. Така че нашият следовател нямаше късмет. Изпусна една чудесна възможност. Когато напусках свидетелското място, забелязах Канди. Неизвестно защо, се хилеше широко и злобно и както винаги, се беше издокарал малко прекалено грижливо, в шоколадова кафя в габардинен костюм, с бяла найлонова риза и тъмно-синя папионка. На свидетелското място се държа спокойно и направи добро впечатление. Да, напоследък шефът често се напивал. Да, помогнал да го сложат в леглото през нощта, когато горе гръмнал пистолетът. Да, шефът му поискал уиски преди той, Канди, да си тръгне през онзи последен ден, но той отказал да му донесе. Не, нищо не знаел за писателската дейност на мистер Уейт, освен че напоследък шефът бил много оклюмал. Непрекъснато хвърлял написаното в кошчето и после пак го вадил оттам. Не, не бил чул мистер Уейт да се кара с някого. И така нататък. Следователят се опита да го издои, но Канди почти нищо не пусна. Някой добре го беше подковал. Айлин Уейт беше облечена в черно и бяло. Беше бледа и говореше с тих ясен глас, който дори и микрофонът не можа да развали. Следователят я пипаше с два чифта кадифени ръкавици. Като и говореше, сякаш едва сдържаше хълцането си, а когато тя си тръгна от свидетелското място, той стана да й се поклони, пък тя му пусна една бегла усмивка, от която той за малко да се задави в собствените си лиги. Тя за една бройка да мине покрай мен, без да ме погледне, но в последния момент обърна главата си с 2-3 сантиметра и едва-едва ми кимна като на човек, когато е познавала преди доста време и не може много добре да си спомни кой беше. След като всичко приключи, на стъпалата отвън се сблъсках с Олс. Той зяпаше движението по улицата, а може и да се преструваше. Добре го изработи, обади се той, без да обърне глава. Поздравявам те! И ти добре си обработил, Канди. Не съм аз, момчето ми. Прокурорът реши, че сексуалният акцент е неуместен в случая. За какъв сексуален акцент става дума? Той чак сега ме погледна и се изсмя. Ха, ха, ха. Нямам теб предвид. После погледът му се зарея в далечината. Много години ги гледам, вече се изморих. Тази е правена по друг кълъп. Запазена марка за специално ползване. Достъп само за висшите класи.
Е, хайде, мухлю, довиждане. Обади ми се, като почнеш да носиш ризи по за 20 долара. Тогава ще намина да ти държа пълтото, докато се обличаш. Хората, които се качваха и слизаха по стълбите, ни заобикаляха. А ние продължавахме да стоим там. Олс извади една цигара от джоба си, погледна я, пусна я на цимента и я стрина прах стока си. Прахосник, казах аз. Това е само една цигара, приятелю. Не е човешки живот. Пък може след време и да се ожениш за нея, а? Хайде, стига. Той се изсмя горчиво. Приказвах, с когото трябва, за каквото не бива. После додаде кисело, да имаш нещо против. Нищо против, лейтенанте, отвърнах и слязох по стъпалата. Той каза още нещо, но аз не се обърнах. Отидох в една закусвалня на Флауър. Подхождаше на настроението ми. До вратата висеше ужасно неприличен надпис, само за мъже. За кучета и жени вход забранен. Обслужването беше също толкова изискано. Келнерът, който ми подхвърли чинията, плачеше за самобръсначка и си взе бакшиша от сумата, без да ме попита. Храната беше проста, но вкусна и сервираха тъмна шведска бира, която ме удари в главата, сякаш беше мартини. Когато се прибрах в кантората, телефонът вече звънеше. Беше Олс. Идвам веднага. Има нещо ново. Трябва да е бил в холивудския полицейски участък или близо до него, защото дофтаса след по-малко от 20 минути. Настани се в стола за клиенти, кръстоса крак връз крак и изръмжа. Наприказвах ти глупости. Извини ме. Да забравим всичко това. Защо да го забравим? Дай пак да разчувъркаме раната. Нямам нищо против. Но без никой да разбере. Има хора, които смятат, че не бива да ти се вярва. Но аз не съм чул да си се забърквал в нещо кой знае колко нередно. Какво значеше шегата за 20 доларовите ризи? Абе глупости, просто ме беше яд. Мислех си за стария Потър. Затова, дето казал на секретарката си да каже на един адвокат, да каже на прокурора Спрингър, да каже на капитан Ернандес, че си му личен приятел. Не вярвам да си е направил този труд. Нали си се срещал с него? Значи ти е отделил все пак малко време. Срещнахме се и толкова. Не го харесах, но това може да е от чиста завист. Прати да ме повикат, за да ми даде един съвет. Той е голяма властна клечка и кой знае още какво. Но не мисля, че е мошеник. Още няма измислен чистичък начин да спечелиш 100 милиона. Може този, който е най-отгоре, да си мисли, че ръцете му са чисти, но някъде по веригата надолу са притиснали някой нещастник до стената, отнели са му хубав, малък, печеливш бизнес и той е трябвало да го ликвидира за грошове. Честни хора са били уволнени, изкуствено са били качени или свалени цените на акции на борсата, пълномощници са били купувани на килограм, а големи адвокатски фирми са получили хонорари от по 100 000, за гдето са успели да заобиколят някой закон, изгоден за бедните, но не и за богатите, защото е намалявал печалбата. Големите пари значат много власт, а многото власт често се използва неправилно. Такава ни е системата. Може да е най-добрата, която заслужаваме, но от никое положение не е идеална. Абе ти говориш като някой червен, казах аз, колкото да го клъвна. Че откъде да знам какъв съм, презрително отговори той. Още не са ме разследвали. Ама на теб май ти допадна присъдата на журито за самоубийство, нали? А какво друго може да бъде? Нищо, предполагам. Той сложи големите си лопатести ръце на бюрото и заразглежда едрите кафяви лунички по тях. Остарявам. Ей, тези кафяви петънца се наричат кератоза. Появяват се, след като минеш 50-те. Аз съм стар ученье, а старото ученье е от стара коза яре. Има някои неща в смъртта на този Уейт, които не ми харесват. Като например. Облегнах се назад и се загледах в бръчките около очите му, образувани от взиране срещу слънцето. Човек с времето се научава да надушва отдалече, когато нещо не е вред, дори и да знае, че нищо не може да направи. В такива случаи само седи и си приказва, както аз сега. Не ми харесва фактът, че не е оставил писмо. Беше пиян. Желанието за самоубийство е било внезапен, безумен порив. Олс вдигна избелелите си очи и свали ръцете си от бюрото. Разрових цялото му бюро. Пишел си е сам на себе си огромни писма. Пиян или трезв, той е сядал пред машината и е патраквал нещо. Някои писма са направо откачени, други са забавни, трети тъжни. Нещо му е тежало на душата. Все върти и суча около него, но конкретно не е написал нито ред.
Ако човек като него реши да се самоубива, би оставил поне две страници писмо. Беше пиян, повторих аз. В неговия случай това е без значение, уморено настоявал с. Другото, което не ми харесва, е, че е натиснал спусъка в момента, в който скутерът е заглушил изстрела. Какво значение би имало това за него? Още едно съвпадение, ще кажеш. И друго съвпадение, че жена му си е забравила ключовете в деня, когато прислугата има почивен ден, и е трябвало да позвани, за да я отворят. Можеше да мине и през задния вход. Да, знам. Но аз ти говоря за ситуацията. Нямало е кой да я отвори освен теб, а тя каза, че не знаела, че си бил там. Ако Уелд беше жив и работеше в кабинета си, той нямаше да чуе звънеца. Вратата е звуконепроницаема. Прислугата я нямало. Забравила, че е четвъртък. Както си забравила и ключовете. И ти нещо забравяш, Бърни. Че колата ми беше паркирана пред къщата. Преди да звънне на вратата, тя е знаела, че съм вътре или че изобщо в къщата има някой. Той се ухили. Мислиш ли, че съм го забравил? Добре, картината значи е следната. Ти си долу при езерото, скутерът вдига шум, между другото това са били двама от Лейк Ароухед, на гости, а скутера го мъкнели на буксир с колата си, Уейт спи или лежи в безсъзнание, някой предварително е измъкнал пистолета от бюрото, а тя е знаела къде е, защото ти си и казал. Да предположим, че не си е била забравила ключовете, че е влязла в къщата, вижда, че стоиш чак долу при езерото, изчаква подходящия момент, пречуква го, пуска пистолета до него, където го намерихме, излиза пак от къщата, изчаква скутерът да отмине, звъни и чака да я отвориш. Нещо да кажеш? Каква е подбудата? Е, да, кисело се съгласи той. Тук ми е слабото място. Ако беше поискала развод, нищо по-лесно. Тя е в много силна позиция, мъжът алкохолик, знае се, че е бил груб с нея. Щеше да го оскубе здравата за издръжка и имущество. Така че няма никаква подбуда. Пък и прекалено точно е изчислено времето. Да беше дошла 5 минути по-рано, нищо не може да направи, освен ако и ти не си в играта. Отворих уста да кажа нещо, но той вдигна ръка. Спокойно, никого не обвинявам, само разсъждавам. А 5 минути по-късно, отговорът е същият. Значи е имала само 10 минути на разположение. 10 минути, раздразнен се обадих аз, които не е възможно да са били предвидени, още по-малко планирани. Той се облегна назад и въздъхна. Знам. И аз като теб знам всички отговори. Въпреки това нещо не ми харесва и туито. Ама и ти каква работа имаш с тези хора? Онзи ти пише чек за $1000, после го къса. Бил ти се разсърдил. Не си искал парите и нямало да го вземеш от никое положение, поне така твърдиш. Възможно е. Да не е мислил, че спиш с жена му? Стига, Бърни. Не те попитах дали си спал с нея, а дали той е мислил така. Отговорът е същият. Добре, да опитаме друг вариант. По какъв начин мексиканецът го е държал в ръцете си? Нямам представа. Защото разполага с прекалено много пари. Над 1500 в книжка, богат гардероб и чисто нов шевролет. Може да търгува с наркотици. Олс се измъкна от стола, стана и ме изгледа сърдито. Голям късмет ли я си, Марлоу? На два пъти се измъкваш. Внимавай. Толкова услуги си им правил на Уейдови, а един цент не си им взел. И към някой си Ленъкс си бил много услужлив, поне така дочух. И оттам не си спечелил нито цент. Как се прехранваш бе, момче? Или толкова много си спестил, че вече няма защо да работиш? Станах, заобиколих бюрото и се изправих с лице към него. Много съм романтичен, Бърни. Ако чуя глас в нощта да вика за помощ, ставам и отивам да видя какво има. А по този начин нищо не се печели. Ти, например, си разумен човек, ще затвориш прозореца си и ще пуснеш високо телевизора. Или ще натиснеш педала с гъста и ще изчезнеш по-надалеч от хорските неприятности. Защото от тях най-много да се изцапаш. Последния път, когато се видяхме с Тери Ленъкс, пихме кафе, което аз сварих у дома, и изпушихме по една цигара. И като научих за смъртта му, отидох в кухнята, сварих кафе, налях една чашка и за него, запалих една цигара за него и когато кафето изстина, а цигарата изгоря, пожелах му лека нощ. И по този начин не се печели нито цент. Ти не би го направил. Затова именно си добър полицай, аз, частно ченге. Айлин Уейт се притеснила за мъжа си, и аз се вдигам, намирам го и го завеждам у дома му. После той закъсва, обажда ми се, аз се вдигам, отивам,
Принасям го от поляната до леглото и не печеля нито цент. И никаква лихва, нищо, освен дето ме удариха с юмрук по лицето, хвърлиха ме в затвора и онова първеню Менди Менендес ме заплаши с какво ли не. Но не и пари, нито цент. Ей тук, в сейфа си, имам банкнота от 5000 долара и никога няма да изхарча от нея и 10 цента. Защото начинът, по който я получих, не ми харесва. В началото си поиграх с нея, пък и сега от време на време я вадя и я разглеждам. Но това е всичко, няма да изхарча и 1 цент. Сигурно е фалшива, сухо забеляза Олс, само че не ги правят с такава голяма деноминация. И какво искаш, да ми кажеш с цялата тази реч? Нищо. Обясних ти вече, че съм романтичен. Чух. И че не печелиш пари от това, също го чух. Но винаги мога да кажа на едно ченге да върви по дяволите. Върви по дяволите, Бърни. Нямаше да ми ги разправяш тия, ако беше в задната стаичка с насочен в лицето прожектор. Може би един ден ще изясни ми този въпрос. Той се запъти към вратата и я отвори рязко. Да ти кажа ли още нещо, моето момче? Мислиш се за много хитър, но си само глупав. Аз от 20 години съм полицай и нямам черна точка в досието си. Знам кога ме мотат и кога крият от мен. Такива умници като тебе лъжат само себе си. Запомни го от мен, приятелче, аз ги разбирам тези работи. Той излезе и вратата се затвори след него. Стъпките му отекнаха в коридора. Още се чуваха, когато телефонът на бюрото ми иззвъня. Гласът беше ясен, професионален. От Ню Йорк търсят Филип Марлоу. Аз съм Филип Марлоу. Благодаря ви, един момент. Говорете. Вторият глас ми беше познат. Тук е Хауард Спенсър, мистер Марлоу. Научих за Роджер Уейт. Голям удар. Не знам никакви подробности, но разбрах, че вие сте в течение. Бях там, когато се случи. Просто се напи и се застреля. Мисис Уейт се прибра малко след това. Слугите ги нямаше, четвъртък им е почивен ден. Вие сам ли бяхте с него? Не бях с него. Бях извън къщата, просто се навъртах наоколо, докато се върне жена му. Аха, ясно. Е, предполагам, че ще има следствие. Следствието приключи, мистер Спенсър. Самоубийство. Много малко гласност се даде. Нима. Интересно. Не ми се стори разочарован, по-скоро озадачен и изненадан. Та той беше много известен. Човек би помислил. Но няма значение. Предполагам, че най-добре ще е да взема самолета и да пристигна, но не ми е възможно по-рано от края на другата седмица. Ще телеграфирам на мисис Уейт. Ще гледам да й помогна по някакъв начин. Пък и за книгата. Може би е написал достатъчно и някой друг ще може да я завърши. Доколкото разбирам, все пак сте приели да работите за Уейдови. Не. Макар че и той лично ме помоли. Но аз му го казах направо, не съм този, който ще му попречи да пие. Очевидно дори не сте се и опитали. Вижте какво, мистер Спенсър, какво знаете вие за създалото се положение? Защо не изчакате да научите нещо, преди да си направите прибързаните изводи? Не, че не се чувствувам виновен до известна степен. Това, изглежда, е неизбежно, когато си бил на место произшествието. Прав сте. Извинявайте. Нямах никакво право. Дали сега Айлин Уейт си е вкъщи, знаете ли? Не мога да знам, мистер Спенсър. Защо просто не й се обадите? Не мисля, че ще й се говори с когото и да било, бавно отговори той. Защо пък не? Тя разговаря най-спокойно с следователя и окото и не мигна. Той се изкашля. По думите ви съдя, че не й съчувствувате особено. Роджер Уейт е мъртъв, Спенсър. Той беше до някъде гадно копеле, но може да е бил и гений. Не съм аз този, който ще прецени. Беше един егоцентричен пияница и мразеше самия себе си. Създаде ми куп неприятности, а накрая и силни тревоги. Откъде на къде трябва да съчувствувам? Имах предвид мисис Уейт, кратко поясни Спенсър. Аз също. Ще ви се обадя, когато пристигна, рязко приключи той разговора. Довиждане. И затвори. Аз също затворих. Минута-две гледах телефона, без да помръдна. После взех указателя, сложих го на бюрото и затърсих един номер. 40. Обадих се в канцеларията на Сюлалендикът. Отговориха ми, че е в съда и ще мога да се свържа с него чак късно след обед. Бих ли оставили името си? Не. После позваних в заведението на Менди Менендес на главната улица. Тази година се наричаше Елтападо, което не беше лошо име.
На латиноамерикански и испански това между другото значи изровено съкровище. Преди година-две беше само син неонов номер на една висока гола стена с лице към южната част на улицата, с гръб към хълма и алеята за коли, която го обикаляше и не се виждаше от към улицата. Много изискано. Никой не знаеше за него освен отдела за борба с порока, гангстерите и хора, които можеха да си позволят $30 за вкусна вечеря и до 5 бона за голямата тиха зала на горния етаж. Първо разговарях с някаква жена, която нищо не знаеше. После с някой от шефовете на заведението с мексикански акцент. Желаете да говорите с мистер Менендес ли? Кой се обажда? Без имена, амиго, по лична работа. Un momento, por favor. Почаках доста време. Този път се обади някой от телохранителите главорези. Имах чувството, че говори през цепката на бронирана кула. Вероятно беше просто цепката на лицето му. Хайде, казвай. Кой го търси? Името ми е Марлоу. Кой Марлоу? Чик Агостино ли е? Не, не е Чик. Хайде де, казвай паролата. Иди си смени мутрата. Чух кикот. Почакай малко. Най-накрая друг глас каза. Здрасти, нищожество. Тък му гледах някои номера за програмата на бара. Най-хубавият номер ще е, ако излезеш и си теглиш ножа. Тогава какво ще изпълня на бис? Засмях се. И той се засмя. Нали не си си пъхал носа, където не трябва? Ама не си ли чул още? Сприятелих се с още един, който се самоуби. Вече ми викат целувката на смъртта. Това смешно ли е? Не. Освен това миналия следобед пих чай с Харлан Потър. Хубаво правиш. Аз лично не близвам чай. Та той поръча да внимаваш как се държиш с мен. Не го познавам и нямам намерение. Ръката му е доста дълга. Единственото, което ми трябва, Менди, е малко информация. Например, за Пол Марстън. Не съм го чувал. Много бързо го каза. Пол Марстън е името, под което Тери Ленъкс се е подвизавал известно време в Нью-Йорк, преди да дойде в този край. Е, та. Проверихме в Федералното бюро за отпечатъците от пръстите му. Няма досие, което значи, че не е служил в армията. Е, та. Ама всичко ли трябва да ти обяснявам? Това или значи, че онази история за дупката е пълна измишльотина, или че се е случила някъде другаде. Аз изобщо не съм ти споменавал къде се е случила, нищожество. Разбери се от дума и си налягай парцалите. Казаха ти, време е да ми рясаш най-после. Ах, да. Ако направя нещо не по вкуса ти, ще заплувам за Каталина с торба цимент на врата си. Не се опитвай да ме сплашиш, Менди. Вече съм имал работа с професионалисти. Ходил ли си в Англия? Бъди разумен, нищожество. В този град какво ли не му се случва на човек? Дори на як мъжага като големия Уили Магун. Прочети вечерния вестник. Ще си го купя, щом казваш. Може дори да са поместили моя снимка. Какво е станало с Магун? Нали ти казах, какво ли не? А как, не знам, информацията си я черпя от вестниците. Магун се изрепчил на четирима типове от една кола с невадски номер. Била паркирана точно пред къщата му. Номерът бил невадски, но цифрите били големи, каквито в Невада не слагат. Трябва да е била някаква шега, само че на Магун сега хич не му е до смях, с две гипсирани ръце, един крак, вдигнат на високо с тежест за опъване, а ченето му на три места с тел е кърпено. Така че Магун вече не е същият юнак. И с теб може да се случи. Нещо те е ядосал, а? Видях го как хвърли твоя чик като топка в стената пред Виктор. Дали да се обадя на един приятел от полицията и да му кажа? Обади се, нищожество, много бавно произнесе той. Обади се. И ще спомена, че по същото време случайно сме си допивали питиетата с дъщерята на Харлан Потър, за да потвърди и тя показанията ми. Смяташ ли да я посмачкаш и нея? Чуй ме внимателно, нищожество. Били си изобщо в Англия, Менди? Заедно с Ранди Стар и Пол Марстън или Тери Ленъкс, или както там се е казвал? Може би сте служили в британската армия? Имали сте малък процъфтяващ бизнес в Сохо, но станало много горещо и армията ви се сторила прохладно местенце? Стой така. Останах. Нищо не се случи, само дето чаках и ми отмаля ръката. Прехвърлих слушалката в другата си ръка. Най-после пак се обади. Сега ме слушай внимателно, Марлоу. Ако разчувъркаш делото Ленъкс, направо се отпиши. Тери ми беше приятел, а аз също имам чувства.
Само в това отношение си приличаме. Бяхме заедно в батальон за командо си. Британски. Случката стана в Норвегия, на един от островите, те там имат милиони. През ноември на 1942. А сега ще си полегнеш ли да ти отпочине малко мозъкът? Благодаря, Менди, точно това и ще направя. Тайната ти е на сигурно място. На никой няма да я кажа, само на познатите си. Купи си вестник, нищожество. Чети и помни. Големия Яко или Магун. Да го пребият пред собствената му къща? Представи си само изненадата му, като се е събудил от упойката. И затвори. Слязох додолу, купих си вестник и всичко беше, както ми го бе разказал Менендес. Имаше и снимка на големия Уили Магун в болничното легло. Виждаше се половин лице и едно око. Останалото превръзки. Сериозно, но не и критично състояние. Момчетата много са внимавали в това отношение. Искали са да остане жив. В края на краищата Уили беше полицай. А в нашия град гангстерите не убиват полицай. Те предоставят това на малолетните. Докато жив полицай, минал през машината за мелене на месо, е много по-голяма реклама. Рано или късно се вдига на крака и пак се връща на работа. Но от този момент нататък нещо вече не е като преди, последният сантиметър стомана, от който зависи всичко. Той става един самоходен урок за това, колко е нездравословно да притиснеш гангстерите прекалено силно до стената, особено ако си в отдела за борба с порока, храниш се в най-добрите ресторанти и караш кадилак. Седях и размишлявах така известно време, след което набрах номера на организацията Карни и помолих да ме свържат с Джордж Питърс. Бил излязъл. Оставих си името и казах, че е много спешно. Очакваха го да се върне към 5:30. Отидох до Холивудската обществена библиотека и зададох няколко въпроса на гишето за справки, но не намерих онова, което ми трябваше. Затова се върнах в Олдсмобила и слязох до града, до централната библиотека. Намерих там онова, което търсех, в малка книжка в червена подвързия, издадена в Англия. Преписах необходимото и се прибрах у дома. Оттам пак звъннах в организацията Карн. Питърс още го нямаше, затова помолих телефонистката да прехвърли разговора в къщи, когато той се прибере. Сложих шахматната дъска на малката масичка и наредих една задача, наречена Сфинксът. Беше поместена към края на една книга за шаха от английския гросмайстор Блекбърн, според мен най-динамичният шахматист на всички времена, макар че не би стигнал и до първото стъпало на днешния шах, който много напомня на студената война. Сфинксът се решава в 11 хода и напълно оправдава името си. Шахматните задачи поначало не са за повече от 4-5 хода. Оттам нататък трудността при решаването им расте в почти геометрична прогресия. Задача в 11 хода си е чиста проба средновековно мъчение. Понякога, много рядко, когато особено ми докривее, аз я нареждам и търся нови решения. Това е един хубав, сигурен начин да полудееш. Само дето не крещиш, но за една бройка. Джордж Питърс ми се обади в 6:20. Разменихме си любезности и съболезнования. Забъркал си се в нова каша, както виждам, жизнерадостно каза той. Защо не се преквалифицираш за някоя спокойна работа като балсамиране на трупове? Много време трябва да се обучавам. Слушай, искам да стана клиент на вашата агенция, ако не струва прекалено скъпо. Зависи какво ще искаш от нас. Освен това ще трябва да говориш с Кари. Не ми се ще. Хайде, казвай за какво става дума. Лондон гъмжи от такива като мен, но никого не познавам. Там се наричат частни агенти. Вашето бюро сигурно има връзки с някой от тях, а аз трябва да налучквам и най-вероятно ще ме баламосат. Нужна ми е информация, която лесно се получава, но я искам много бързо, преди края на другата седмица. Изплюй камъчето. Трябват ми сведения за дейността по време на войната на Тери Ленъкс или Пол Марстън, независимо под кое име се е подвизавал. Бил е командос. Пленен и ранен през ноември 1942 при нападението срещу някакъв норвежки остров. Искам да знам в какво поделение е служил и какво е станало с него. Всички тези данни ги имат във военното министерство. Информацията не е поверителна, поне така мисля. Да кажем, че е нужна във връзка и наследство. Затова не ти трябва частно ченге. Можеш сам да научиш всичко, като им пишеш едно писмо. Не, Джордж. Може да ми отговорят след 3 месеца, а на мен ми трябва за 5 дни. Ти си прав. Нещо друго? Да, още нещо.
Те държат всички важни архиви в едно място, наречено Съмърсет Хаус. Искам да разбера дали там има нещо и за него в някаква връзка, раждане, женитба, гражданство, каквото и да е. Защо ти е? Как така защо ми е? Кой плаща? Ами ако го няма под никакво име. Остава си за моя сметка. Но ако го има, трябват ми заверени копия от всичко намерено. Колко ще ме изразите? Ще питам Карн. Може изобщо да ти откаже. На нас не ни трябва шумотевицата, която ти си печелиш. Ако ми го възложи и ти се съгласиш да не споменаваш познанството си с мен, предполагам, че ще ти струва около 300 долара. Онези там вземат ефтино по нашите стандарти. Може да ни поискат 10 лири, което е по-малко от 30 долара. Плюс разноските. Да речем, общо 50, но Карн не се заема с дело за по-малко от 250. Нали съм ви колега, нямате ли специални цени? Ха-ха. Той не е чувал такова нещо. Обади ми се, Джордж. Искаш ли да вечеряме заедно? Да речем, в Романов? Добре, изръмжах. Ако ми запазят маса, в което се съмнявам. Ще поискам масата на Карн. Знам със сигурност, че ще обядва в дома на един клиент. Иначе ходи само в Романов. Той е от каймака на нашия бизнес. Голяма клечка е в този град. Ами, глупости. Познавам един човек, познанството ни е делово, който ще го завре под нокътя на малкото си пръстче. Браво, момчето ми. Винаги съм знаел, че ще стигнеш далеч. Значи в 7, на бара в Романов. Кажи там на главния мошеник, че чакаш полковник Карн. Ще разчисти около теб пространство, за да не ти се навират разни отрепки като сценаристи и телевизионни звезди. Значи в 7. Затворихме и двамата и аз се върнах при дъската с задачата. Но сфинксът вече не ме интересуваше. След малко Питър Спок се обади и каза, че Кари е съгласен при условие, че не споменават името на агенцията им. И добави, че веднага ще изпрати бърза телеграма в Лондон. 41. На другата сутрин, петък, ми се обади Хауард Спенсър. Отседнал Фриц Беверли и ми предложи да се отбие на чашка в бара на хотела. Предпочитам във вашата стая. Добре, щом предпочитате, стая 828. Току-що говорих с Айлин Уейт. Много е подтисната. Прочела ръкописа и смята, че лесно може да се завърши. Книгата ще излезе доста по-късно от останалите, но това ще се балансира от рекламата. Предполагам, че ни смятате нас, издателите, за много коравосърдечни. Айлин ще си бъде вкъщи днес след обед. Тя, естествено, иска да ме види, както и аз нея. Ще бъда при вас след половин час, мистър Спенсър. Апартаментът му беше приятен и просторен, с западно изложение. Всекидневната имаше високи прозорци, от които се излизаше на тясно балконче с железни парапети. Мебелите бяха тапицирани с дамаска на бонбонени раиета, което в комбинация с килима на цветя придаваше старомоден вид на стаята, само дето всичко, на което човек можеше да постави чашата си, беше покрито с стъкло и освен това забелязах поне 20 пепелника, нацвъкани къде ли не. Хотелската стая е красноречив симптом за маниерите и възпитанието на отсядащите в нея. Риц Беверли не очакваше от своите гости нито кой знае какви маниери, нито добро възпитание. Ръкувахме се. Заповядайте, седнете, покани ме той. Какво ще пиете? Какво да е, или нищо. Не е задължително да бъда с чаша в ръка. На мен ми се иска чаша Амонтиядо. Калифорния не е много за пиене през лятото. В Нью-Йорк човек може да се справи с 4 пъти повече алкохол за сметка на половината махмурлук. Аз ще пия уиски с лимонов сок. Той предаде поръчката по телефона. После седна на едно от креслата в бонбонено рае, свали си очилата и започна да ги чисти с носната си кърпичка. След това пак си ги сложи, нагласи ги грижливо и ме погледна. Предполагам, че имате нещо предвид, щом предпочетохте да се срещнем тук, а не в бара. Ще ви откарам с колата си до Айдълвали. Искам и аз да се видя с мисис Уейт. Той се почувствува неудобно. Не съм сигурен, че иска да ви види. Знам, че не иска. Затова ще ви използвам в качеството на пропуск. Няма да е много тактично от моя страна. Тя каза ли ви, че не желая да ме види? Не го каза, но го загатна. Той се изкашля. Останах с впечатлението, че ви вини за смъртта на Роджер. Да. И го каза направо. На помощник шерифа, който дойде още тогава. Сигурно го е казала и на лейтенанта, който разследва случая.
но пред следователя не спомена нищо такова. Той се облегна назад и започна бавно да почесва с пръст дланта на ръката си. Явно му беше навик в моменти на напрегнато мислене. Каква полза, ако се срещнете? За нея това беше много страшно изживяване. Предполагам, че напоследък животът ти е бил направо ужасен. Защо да я карате отново да преживява всичко? Или искате да я убедите, че нямате никаква вина? Тя заяви пред помощник шерифа, че съм го убил. Не го е казала в буквалния смисъл. Иначе. Звънецът на вратата избръмча. Той стана да отвори. Беше келнерът с напитките. Постави ги на масичката с такива церемонии, сякаш сервираше вечеря с 7 основни ястия. Спенсър подписа сметката и му подаде $4. Келнерът си излезе. Спенсър взе чашата си с шери и веднага се отдалечи от масичката, сякаш не желаеше да ми подаде моята, аз не станах да я взема. Иначе какво? Попитах. Иначе нямаше да пропусне да го каже и на следователя. Той ме погледна намръщено. Струва ми се, че говорите глупости. За какво по-точно искахте да ме видите? Вие пожелахте да ме видите. Само защото, като разговарях с вас от Нью-Йорк, вие ми заявихте, че си правя прибързани заключения. Студено ми поясни той. Което ми подсказа, че искате да ми обясните нещо. Е, какво е то? Бих искал обяснението да стане пред мисис Уейт. Тази идея не ми харесва. Предпочитам сам да си уредите срещата. Аз много уважавам Айлин Уейт. Като бизнесмен бих желал да спася работата на Роджер, ако това е възможно. Щом Айлин мисли за вас това, което ми казахте, аз не мога да послужа като средство да проникнете в дома й. Бъдете разумен. Прав сте. Да забравим предложението ми. Мога много лесно да се срещна с нея. Просто предпочитах срещата да стане пред свидетел. Свидетел за какво? Той почти излая. Ще чуете всичко пред нея или изобщо няма да го чуете? Тогава няма да го чуя. Аз станах. Може би постъпвате съвсем правилно, Спенсър. На вас ви трябва книгата на Уейт, ако изобщо става за издаване. Освен това искате да бъдете добричък. И двете ви амбиции са похвални. Но аз не споделям нито една от тях. Желая ви всичко хубаво и довиждане. Изведнъж той се изправи и тръгна към мен. Я почакайте, Марлоу. Не знам какво имате предвид, но наглежда, че го вземате много по-сериозно. Има ли някаква тайна около смъртта на Уейт? Никаква тайна. Застрелян в главата с уебли без ударник. Нима не сте прочели резултатите от следствието? Четох ги, разбира се. Беше застанал съвсем до мен и имаше много разтревожен вид. Писаха и в нашите вестници, а 2 дни след това четох всички подробности от тукашните. Бил сам в къщата, макар че вие сте се навъртали наблизо. Слугите, Канди и готвачката ги нямало, а Айлин била на пазар в града и пристигнала малко след като се случило. В момента на самоубийството по езерото минавал шумен скутер и заглушили с стрела, така че и вие не сте го чули. Всичко беше така. Когато скутерът си замина, аз се прибрах обратно в къщата, чух звънеца на входната врата, отворих и видях Айлин Уейт, която си беше забравила ключовете. Роджер вече е бил мъртъв тогава. Тя надникна в кабинета, помисли, че е заспал на кушетката, качи се в стаята си и после слезе в кухнята да направи чай. Малко след нея аз надникнах, забелязах, че Роджер не диша и проверих каква е работата. После извиках полицията. До тук не виждам нищо загадъчно, тихо произнесе Спенсър и в гласа му вече нямаше предишната острота. Пистолетът е бил на Роджер и само седмица преди това е стрелял с него в собствената си стая. Вие сте ги сварили в момента, в който Айлин се боричкала с него, за да му го отнеме. При следствието беше отбелязано състоянието му, поведението му и депресията във връзка с работата. Тя нали ви каза, че книгата е добра, защо тогава е бил депресиран? Това е нейно лично мнение. Може да се окаже и много лоша. А може той да е мислил, че е по-лоша, отколкото е. Хайде продължавайте. Не съм глупак и виждам, че това не е всичко. Полицаят от отдел убийства, на когото повериха случая, ми е стар приятел. Той е булдог, хрътка и старо мъдро ченге. Някои неща не му се харесват. Защо Роджер не е оставил прощално писмо, когато беше побъркан на тема писане? Защо се е застрелял по такъв начин, че жена му да получи шок, като го открие? Защо си е направил труда да избере именно момента, когато няма да чуя изстрела?
Защо е забравила ключовете си и е трябвало да звънне, за да влезе? Защо го е оставила сам в деня, когато прислугата има почивен ден? Не забравяйте думите й, дето не знаела, че съм там. Ако е знаела, последните две са без значение. Господи, изблея Спенсър. Нима ми намеквате, че това тъпоченя подозира Айлин? Не би се поколебал, ако тя имаше подбуда. Но това е смешно. А защо не подозира вас, например? Имали сте целия следобед на разположение. Тя е можела да го извърши в течение само на няколко минути, при това е била забравила ключовете си. Ами моята подбуда. Той се пресегна, сграбчи уискито ми и го гавръдна наведнъж. После внимателно постави чашата обратно на масичката, извади носна кърпичка и си избърса устните и пръстите, навлажнени от ледената чаша. После си прибра кърпичката и ме загледа облещено. Разследването продължава ли? Не знам. Но едно нещо е сигурно, вече знаят дали е бил погълнал достатъчно алкохол, за да изпадне в безсъзнание. Ако е така, неприятностите те първа започват. А вие искате да разговаряте с нея пред свидетел, бавно изговори той. Точно така. За мен има само две обяснения, Марлоу. Или вие сте изплашен до смърт, или смятате, че тя трябва да е изплашена. Аз кимнах. Кое от двете? Мрачно попита той. Аз не съм изплашен. Той погледна часовника си. Моля се на Господа да не сте с всичкия си. След което се изгледахме мълчаливо.